22.04. По-живо, подкани ги едрият американец. Клекна на стълбите и стреля със странната си пушка, запращайки надолу изкрящи кристали. Докато презареждаше, хвърли мрачен поглед на Дерек и вдигна два пръста. Оставаха му два патрона. Дерек, знаеше, че не могат да устоят още много, се напъна и забута бронзовата камбана по пода. Безпокойството стискаше гърлото му и му пречеше да диша или може би заради това, че буташе камбана, тежаща над 200 кг. Бяха на върха на камбанарията под 6 камбани, най-старата от които беше от 17 век. Бяха с различни размери и висяха на въжета, които минаваха през дубки в дъщения пот. Докато Ковалски разменяше и стрели с скрития долу противник, Дерек и Джейн бяха изпълнили инструкциите му да свалят една от камбаните. Обяснението му бе кратко. Имам план. Дерек грабна подвижна стълба, а Джейн намери котия с инструменти в единия ъгъл. Макар пота да пареше очите му, а кръвта да капеше от счупения му нос, Дерек освободи една от по-малките камбани от дървената рамка. Тя падна тежко на пода и искан силно. Сега двамата с Джейн се мъчеха да я избутат до американеца. Нов изстрел проехтя от към стълбището. Ковалски отвърна на огъня с дъжд от кристали. Остана само един патрон. Ковалски се обърна и изтича при тях тримата заедно избутаха камбаната до прага и към първото стъпало. Планът вече бе очевиден. Време е да се махаме. Измърмори Ковалски. Тримата като един бутнаха камбаната надолу. Тя се затъркаля и заподскача по стъпалата, като се удряше в стените, кантенето й беше почти оглушително. Ковалски посочи след нея. «Давайте!» и се втурна пръв, следван от Джейн. Дерек спря, колкото да грабне кожената си чанта, след което се хвърли след тях. Разбираше защо е толкова наложително да бързат. Камбаната можеше и да накара преследвача им да избяга от кулата, но 100 на 100 щеше да ги дебне долу. Ковалски очевидно имаше други планове. Спускаха се надолу, следвайки кантенето. На един завой дерек зърна камбаната и някаква тъмна сянка, която бягаше пред нея. Ковалски изстреля последния си патрон. Изкрящите кристали профучаха покрай камбаната и рикошираха от заоблената стена. Някой обаче улучиха противника в гърба и той извика рязко от болка. Още един завой разкри стрелеца, който беше зашеметен и залиташе. Успя да вдигне лице нагоре. Точно на време, за да види как 200 кг кован бронз отскачат от каменната стена и го смазват на стъпалата. Без изобщо да забавя скорост, камбаната продължи да се търкаля надолу. Не гледай, предупреди Дерек и прегърна Джейн през раменете. Поведа я покрай размазаното тяло, като заобиколиха петно кръв. Ковалски взе автомата на противника и махна с него напред. Не спирайте. Дерек видя тревогата на лицето му. Безпокоеше се какво може да ги чака долу. Продължиха да следват камбаната. Долу тя се изтърколи от кулата в нефа на църквата, заби се в пейките, разби първата редица и най-сетне спря, при следващата. Тримата останаха скрити в кулата. Ковалски даде знак на Дерек и Джейн да стоят отзад и огледа църквата за евентуални заплахи. В другия край на нефа на Колцина ужасени хористи се бяха сгушили зад органа. Отвън виеха сирени, бял пушек влизаше в църквата от отворените врати от южната страна. Дарек се обърна на там. Пожарът явно се разпространяваше. В село от къщи са сламени покриви и дървена конструкция, понесените от вятъра, искри заплашваха всичко. Пронизително изсвирване ги накара да се обърнат в другата посока. От сенките при северния вход се появи фигура. Беше партньорката на Ковалски. Ако сте приключили с врявата, извика тя, да си разкарваме задниците от това проклето място. Най-умното нещо, което чувам тази вечер, каза Джейн. 6. 31 май 07. 22. Милхил, Англия. Някой определено разчиства. Зад полицейския кордон Грей гледаше на мръщено горящите останки на медицинската лаборатория. Институтът Франсис Крик част от Британския национален институт за медицински изследвания, се намираше в Милхил, в покрайнините на Лондон. В центъра на обширния комплекс се издигаше тухлена сграда с четири големи крила. Пушекът излизаше от издънените прозорци на северо-западното крило, където няколко пожарни обливаха с водни строи димящата постройка. Пейнтер вече беше предупредил Грей и Монг за атаката, още когато кацнаха в британската въздушна база. Нареди им да тръгнат направо за Милхил и да се срещнат с човек, който според директора щеше да им осигури полезна информация. Чакаха вече над половин час, което само изостри чувството за бесилие и раздразнението на Грей. Той искаше да действа, да преследва замесените не само в тази атака, но и в нападението в Ашуел. Пейнтер му беше съобщил за опита за отвличане на Джейн Маккейп. Сейчан Сейчани Ковалски бяха успели да стигнат първи до дъщерята на професора и някакъв нейн колега. Групата им в момента се беше свряла в невзрачен хотел в центъра на Лондон. Грей изгаряше от нетърпение да се присъедини към тях. Монг свали изкуствената си ръка от слушалката в ухото си. Какви са последните новини от централата? Попита Грей. Лоши. Кат потвърждава онова, от което се страхуват всички. Монг кимна към димящите руини. Тялото, пробите, всичко е унищожено. Грей поклати глава. Тялото на професор Маккейб беше поставено под карантина в една от биологичните лаборатории на института. Учените бяха натоварени с задачата да изолират и идентифицират заразата в мумифицираните останки. Монг се намръщи. Но защо им е било да горят тялото? Вече има заразени с болестта, която разнася. И според кат много от тях вече са мъртви. Грей присви очи към виещия се в сутрешното небе пушик. Не мисля, че подпалвачите са се тревожили за патогена. Обзалагам се, че реалното им намерение е било да горят мостове. Какво означава това? Освен слагане на ръка върху болестта, Планът е бил да анализират стомашното съдържание на тялото, като странната дървесна кора, и да използват сведенията, за да определят къде са го държали през цялото това време, и може би къде се намират останалите от експедицията. Включително и синът на професора Монг въздъхна. Значи пак сме в изходна позиция. И не само тук. Още не сме открили кой е отвлякал Сафия Алмаз. Според първоначалните сведения, нападателите в Британския музей не бяха оставили никакви следи. Телата на нападателите в Ашуел също бяха претърсени от местните власти. Не бяха открити никакви документи. Вече бяха пуснати в обращение отпечатъците от пръсти и снимките им. И в момента издирваха нападателя, който бе успял да се измъкне. Грей обаче не хранеше особени надежди. Онзи, който се намираше зад всичко това, разполагаше с големи ресурси и значителна информация за целите си. Ударите бяха извършени с хирургична точност и целяха да заличат всякакви следи от загадките около професор Маккейб. Но защо? И защо им е било да отвличат доктор Алмаз? Само за да я разпитат ли? Да открият какво знае за всичко това. Усещаше, че пропуска нещо важно. Въртеше се в периферията на съзнанието му, мъчеше се да излезе на фокус. Една от причините да го привлекат в Сигма, без способността му да свързва парчета от пъзъл, да открива закономерности там, където никой друг не можеше. Но дори неговите умения си имаха граници. Като сега, той поклати глава. Трябваха му още парчета, преди да има надежда да реши конкретния пъзъл. Потенциалният източник на тези парчета пресече улицата пред института. Кат им беше пратила снимки на жената, доктор Иляра Кано. Като разузнавателен експерт на Сигма, Кат бе създала мрежа от контакти по целия свят. Грей се беше опитал да разбере откъде Кат познава англичанката. Но тя бе отвърнала таинствено, ще оставя на нея да обясни. Доктор Кано бе на около 35, горе-долу на възрастта на Грей. Носеше джинси и разкопчано до средата бяло яке, разкриващо огърлица от корали. Тъмната й коса беше подстригана късо, а чертите й бяха фини, почти изваяни. Според биографията й емигрирала от Нигерия с родителите си, когато била на 12, и по-късно защитила докторат по епидемиология. Дисциплина, която изучаваше модела на разпространение на болестите. В момента работеше за британската идентификационна и съвещателна служба. Макар да нямаше съмнение, че не е мигнала цяла нощ, жената не показваше признаци на умора. Тъмните й очи блестяха ярко, макар че клепачите й бяха леко отпуснати, докато оглеждаше двамата американци. «Вие трябва да сте командир Пирс», каза тя с подчертано английски акцент, след което се обърна и се усмихна на Монг. И прочутия доктор Кокалис. «Как ми е разказвала много за вас?» «Така ли?» Монг протегна ръка. Май ще трябва да обясня значението на думата поверителност на жена си, когато се прибара. Усмивката й стана по-широка и тя поклати глава. Не се безпокойте. Разказва ми само хубави неща. Свираме не. Е, предимно. Това предимно малко ме безпокои. Грей насочи разговора по същество. Кат каза, че сте наясно с всичко това. Иляра въздъхна и хвърли тревожен поглед към унищожената лаборатория. Наясно е твърде силна дума. Имам някои отговори, но за съжаление повечето от тях само повдигат още въпроси. На този етап приемам всякакви отговори. Монки сумтя в знак на съгласие. Илеара им даде знак да я последват. Колата ми е на паркинга за Грей тръгна с широки крачки до нея. Къде отиваме? Кат не ви ли каза? Тя го погледна намръщено. Трябва спешно да говоря с Джейн Макейб. Защо? Кат ми каза, че госпожица Маккейп е успяла да спаси някои от книжата на баща си и по-точно страници, които дават основания да се смята, че тази болест не се появява за първи път на британска почва. Грей беше запознат с заразата в Британския музей преди повече от век и макар да изгаряше от нетърпение да се присъедини към другите. Годините теренна работа го бяха научили на предпазливост. Кат се доверяваше на тази жена, но тя бе непозната за Грей. Така че когато стигнаха до колата, той поиска разяснение. Постави ръка на вратата, за да попречи на Иляра да я отвори. Защо историята на болестта е толкова важна? Иляра го изгледа раздразнено, сякаш би трябвало вече да знае отговора. Нямам представа дали сте чули. Аз самата научих едва преди час. В Кайро и съседните египетски градове са регистрирани десетки нови случаи. Мъчим се да избегнем подобно нещо в Лондон, но е възможно да сме закъснели. А сега чуваме за нови случаи с хора, пътували през Хитроу или летището на Кайро. И при тях се наблюдава същата висока температура и смущаващи халюцинации. Халюцинации ли? Попита Монг. Илеара Ракинна. Нов клиничен симптом, наблюдаван при пациенти близки до смъртта. Смятаме, че се дължи на напреднал менингит. Монг, който имаше сериозни медицински познания, очевидно бе заинтригуван от новината и настоя за подробности. Грей обаче прекъсна тази линия на разговор. Всичко това е добре да се знае. Но ще попитам пак как старата епидемия от 19 век е важна за настоящите събития. Илеара започна да изброява на пръсти. Вече имаме случаи в Берлин, в Дубай, в Краков. Дори три случая в Нью Йорк и един в Вашингтон. Грей погледна разтревожено Монг. Но за сега положението си остава най-лошо в Кайро. Там започва да се разпространява паника, която още повече затруднява усилията за овладяване на ситуацията. Илеара избута ръката на Грей от вратата на автомобила и се обърна към него. Защо се интересувам от предишната епидемия ли? Защото колегите ми от 19 век са успели по някакъв начин да спрат разпространението на болестта. Ако в книжата на професор Маккейп има някакви сведения как са постигнали това, ще трябва да ги открием веднага, преди да е станало по-лошо. Права е, каза Монг. Грей обаче продължи да упорства. Но защо? Попита той. Защо точно вие се занимавате с това? Раменете на Иляра леко се отпуснаха но тя махна към стълба пушек в небето. Защото онези в съвета за медицински изследвания, които ръководят анализа на патогена, са си заврели главите в задниците. Уповават се изцяло на модерната наука, на електронната микроскопия, на ДНК анализи, на разчитането на геноми. Не вярват в работата на учени от преди век, което е малумно. Монг Кимна. И аз съм срещал мнозина от този тип. И не става въпрос само за учени. Старата поговорка, че който не се учи от историята, е обречен да я повтори, често попада в глухи уши. Именно това е една от причините да постъпя в идентификационна и съвещателна служба, обясни Иляра. С какво се занимава тя? Попита Грей. Това е група свързана с Британския природонаучен музей. Задачата ни е да изучаваме необяснени феномени и по-точно научни загадки, които противоречат на конвенционалната наука. Преравяме музейни архиви и папки, като в същото време използваме модерни методологии, за да разглеждаме загадъчни случаи. Монг повдигна вежда. Нека позная. При вас работят хора на име Мълдър и Скали. Илеара се усмихна и отвори вратата на колата. Повярвайте ми. Истината е някъде там. Стига да не ви е страх да я потърсите. Грей завъртя очи, докато тя се настаняваше зад волана. Монг се ухили. Нищо чудно, че Катя харесва. Грей го погледна. Защо? Защото е смахната като нас. 08. 39. Дерек разтърка очи с едната си ръка, докато скриваше прозявката си с другата. На кухненската маса пред него бяха пръснати всички книги, дневници и книжа, които бе успял да напъха в кожената си чанта, преди да избяга от къщата на Маккейп с Джейн. Тук трябва да има нещо важно. Тази мантра го държеше буден цялата нощ. Не, че беше в състояние да заспи. След нощното бягство от Ашуел беше пристигнал в Лондон превъзбуден, нервите му бяха опънати от адреналина. Разбира се, грубо наместеният и залепен, слепенка нос още топтеше и го болеше въпреки болко успокояващите, които беше изгълтал. Погледна на страни. По някакво чудо Джейн беше успяла да заспи на канапето. Сейчан дремеше в близкото кресло, отпуснала брадичка на гърдите си с пистолет в скута. Дерек подозираше, че ще скочи на крака при най-малкия признак за опасност. Последният член на групата, гигантът Ковалски в момента бе на пост при прозореца. След като пристигнаха с влака в полунощ, бяха взели хотелската стая под фалшиви имена, но въпреки това нямаха намерение да рискуват. Дерек се върна към проучването си. Подвързаната в кожа кореспонденция на Ливингстън лежеше отворена пред него. Дерек се взираше в поредната страница, отбелязана от професор Маккейб. Писмото беше адресирано до Стели и представляваше многословно описание на флората и фауната в блатата около езерото Бангвиулу, където Ливингстън продължавал своето търсене на изворите на Нил. Страницата съдържаше още една от рисунките на Ливингстън, този път на Гасеница и Пеперуда. Макар, че не беше ентомолог, Дерек разпозна името на насекомото Данаус Хрисипус. Това бе разпространен вариант на африканската пеперуда монарх, срещана в басейна на Нил. Като археолог Дерек познаваше този доста едър вид, защото това бе една от първите пеперуди, пресъздадени в древното изкуство. Нейно изображение било открито във фреска от Луксор от преди 3500 години. Дерек отново разтърка уморените си очи. Какво означава това? Прелисти отново книгата, неспособен да разбере какво в тези стари писма е събудило интереса на професор Макхейб. Върна се на първото изображение, което беше показал на Джейн рисунката на Бръмбара на египетския скарабей. Опита се да се съсредоточи, но от умора виждаше всичко размазано. Въздъхна, готов да се предаде. Само гоня вятъра. И тогава го видя. Изтощението му разкри онова, което обягваше на съсредоточеното му внимание. Шокиран, Дерек избута стола си назад и той изтърга по пода. Внезапният шум събуди Джейн на канапето. Тя вдигна глава. Какво има? Дерек не беше готов да й каже. Не и преди да се уверя. Грабна и пада си, снима страницата и използва безжичния интернет на хотела, за да потърси в Google. Дано да съм прав. Джейн явно заподозря, че е попаднал на нещо. Дерек, какво правиш? Мисля. Той я погледна. Мисля, че знам къде е отишъл от баща ти. Зад него се разнесе груб глас. Имаме си компания. Каза Ковалски и се извърна от прозореца. Време е да тръгваме. 08. 51 с разтоптяно сърце Сейчан незабавно скочи на крака. Наруга се, е, че се е отпуснала толкова. Прехвърли бързо на ум възможните начини да ги проследят, но нищо не се връзваше. Представи си убийцата от снощи, бледото и лице на лунната светлина, отразена от езерцето Фашуел. Не биваше да подценява точно този противник. Ковалски се намръщи на пистолета в ръката й. По-спокойно. Грей и Монкса. Той погледна отново през прозореца. Водят някого. Жена. Сейчан се зачуди дали да не го застреля, задето я е паникосал ненужно. Пое дълбоко дъх, за да се успокои. Забеляза оплашените лица на другите двама и прибра пистолета в кобура. Всичко е наред, успокои ги тя. Това са колегите, за които споменах, че ще дойдат. Дереко близа устни и кимна. Джейн беше станала и почти се беше скрила зад него. Сейчан махна към масата. Събирайте всичко. Ковалски е прав. Трябва да сме готови за тръгване. Дарек остана на мястото си. Но аз мисля, ще мислиш в движение. Сряза го тя. Колкото по-дълго оставаме на едно място, толкова по-вероятно е да ни открият. Краткосрочният план беше да скрият Дерек и Джейн в тайна квартира край брега, място, уредено от директор Кроу. Всичко вървеше по график, което само караше сърцето на Сейчан да бие още по-бясно. В съзнанието и отново се появи татуираното лице на убийцата. Радваше се, че Грей е пристигнал. Искаше да говори с него, да й помогне да погледне нещата от друга гледна точка. Не може да бъде. Тревогата не я напускаше, откакто бе стояла замръзнала на брега на тъмното езерце. Сцената се бе разигравала безброй пъти в главата й. В онзи момент инстинктът й бе да продължи гонитбата, но тя знаеше, че ще бъде твърде открита в езерото и ще се изложи на ненужен риск. Въпреки това го беше обмисляла, докато не зазвъня църковната камбана и не я призова да се върне към изпълнението на дълга си, напомни й, че вече не е убийца за потайната гилдия. Сега имаше други отговорности, други животи, които да защитава. Но дълбоко в себе си бе изпитала желанието да продължи лова въпреки опасностите за собствения и живот. Загледа се в Дерек и Джейн и почти на души страха им, докато забързано събираха научните материали от масата. За миг изпита презрение. Беше инстинктивно, като иглата на грамофон, дълбаща все по-дълбоко в стара плоча. Реакцията и само я е ядоса още повече. На себе си. На тях. Тя се извърна. «Какво правят тук?» На вратата се почука. Ковалски вече беше отишъл до нея в очакване на пристигащите. Отвори и новодошлите влязоха в стаята. Сейчан веднага привлече вниманието на Грей, който влезе пръв. Той се усмихна, с което успокои бурята в нея. Но само малко. Щом влезе, Грей бързо огледа стаята, без да пропуска нищо. Следваха Гомонг и висока чернокожа жена. Двамата разговаряха оживено, приближили глави. Сейчан даде знак на Грей да се дръпнат настрани. Имаше нужда да сподели какво е видяла, особено преди да продължат към тайната квартира. Гласът на Монки е прекъсна. Беше шокиран, погледът му не се откъсваше от непознатата. И мислите, че това е убило професор Маккейб, или това, или процесът, довел до мумифицирането му, отвърна жената. Нямахме време да завършим анализа преди тялото му да бъде изгорено. Джейн се отдели от Дерек и отиде при тях. Лицето й бе пребледняло. За какво става дума? Монк най сетне осъзна, че има публика и запълтечи, очевидно смутен, че е говорил така грубо за смъртта на бащата на младата жена. Аз съжалявам госпожице Маккейб. Грей се намеси и обясни. Някой е подпалил карантинната лаборатория, в която държаха тялото на баща ви. Джейн отстъпи назад, но Дерек я е прегърна през раменете и я задържа. Но защо? Попита тя. Вероятно поради същата причина, поради която подпалиха къщата отвърна той. Някой се опитва да заличи всички следи. Грей кимна и опита да продължи с обясненията, но Джейн го прекъсна и се обърна към Монг и непознатата. Освен това, казахте нещо за онова, което е убило баща ми. Монг погледна високата жена и посочи Джейн. Тя има правото да знае. В такъв случай е по-добре да й покажа. Жената свали куриерска чанта от рамото си и отиде при масата. Извади лаптоп и го отвори. Но имайте предвид, че резултатите все още са предварителни. Докато всички се струпваха около масата, Сейчан дръпна Грей на страни. Трябва да ти кажа нещо за снощи. Нещо, което не казах на директор Кроу. Грей сбърчи загрижено вежди. Какво има? Беше и трудно да го погледне в очите. Не само се страхуваше какво може да си помисли за нея заради спестената информация, но и се тревожеше, че може да види желанието, горящо дълбоко в сърцето й. Представи си жената, която с дръско нехайство беше избягала през езерото и бе спряла само за момент, колкото да погледне назад, сякаш я предизвикваше да я последва. В онзи кратък миг на лицето и нямаше никакъв страх, нито дори гняв. Вместо това на него се четеше свобода и необоздана страст, която зовеше Сейчан и събуждаше онова, което тя така се бореше да потисне. Много добре си спомняше какво е да бъде като онази жена, да оцелява на ръба, отвъд доброто и лошото, да живее единствено за себе си. Какво има? Повтори Грей и нежно докосна бузата й. Сейчан се извърна. Бяха разделени от повече от месец и липсваше допират му, миризмата, дъхът му във вратай. Знаеше, че той я обича и любовта му беше опорната точка, за която се бе закрепила през последните няколко бурни години. Въпреки това, беше ли честно спрямо него? В опит да отговори на този въпрос, тя бе приела онази мисия в Маракеш нарочно, за да си осигури малко пространство. А вместо това бе открила нещо друго, когато пред нея се появи парче от миналото. Жената, която избяга с нощи, каза тя. Онази статуировките. Какво? Познах я. Сейчан каза на Грей неоспоримата истина. Или по-скоро знам за нея. По репутацията й. Какво искаш да кажеш? Този път Сейчан не се извърна. Тя е убийца на гилдията. 7. 31 май 09. 14. Лондон, Англия. Невъзможно. Грей се мъчеше да се справи с шока от откровението на Сейчан, готов да отхвърли думите й. Но виждаше непоколебимата увереност в зелените й очи. Но в това няма никаква логика. Каза той, ние унищожихме гилдията. Сейчан се обърна към прозореца. Гласът й стана горчив. Аз все още съм тук. Бях част от онази групировка. Грей посегна към рамото й. Това е минало. Понякога не можеш да избягаш от миналото. Тя се обърна и се остави да я прегърне. Тялото й трепереше. Може да сме отрязали главата на змията. Но каква гаранция има, че не е пораснала нова? Действахме радикално. Тогава на нейно място може да се е появило нещо ново и да е запълнило вакуума на властта. Тя го погледна. Изражението й бе предпазливо, сякаш криеше нещо от него. Така или иначе, гилдията със сигурност е разполагала и с други като мен, които са били третирани жестоко и обучени да работят за тях, и които вероятно след това са изчезнали в сенките, където биха могли да си намерят нови господари. Съгласи се Грей. Както стана с мен, тя се откъсна от него. Сейчан, влезеш ли в сенките? Няма излизане. Не е и пълно. Тя го изгледа. Много добре знаеш, че все още фигурирам в много списъци на терористи. Дори Мосад не са отменили за да ме убият на място. Но Сигма ще те защити. Знаеш го. Тя е сумтя. Докато съм полезна. Това не е вярно. Тя не сваляше поглед от него. Наистина ли го вярваш? Грей обмисли въпроса й знаеше, че вътрешният кръг на Сигма, който включваше директора, никога няма да я предаде, но не можеше да отрече, че миналото й бе запазено в тайна за всички останали, включително за онези от Айоп, на чието подчинение бе Сигма. Какво ли можеше да се случи, ако я е измъкнат от сенките на светло? Преди да успее да отговори, доктор Кано се изправи от лаптопа си и заяви, ето с това се борим. И за това е толкова важно да го спрем. Грей докосна лакътя на Сейчан. Обещаваше и без думи, че ще продължат разговора. Макар и още смутена, тя махна към масата и двамата отидоха при другите. Какво гледаме? Попита Дерек и се опря на облегалката на стола, за да разгледа по-добре отворения на екрана прозорец. Това е триизмерно обемно изображение от електронна микроскопия на неврон. Обясни Ляра. Флуоресцентните корени са крайщата на клетка от мозъка на професор Маккейб. Съседните пръчици, покрити с нещо като косъмчета, са неизвестен патоген, открит във всички поразени нервни тъкани на покойния. Значи заразата не е вирусна, изненадано рече монг, а бактериална. Или ара поклати глава. Боя се, че грешите и по двете точки. Монг се намръщи. Как е възможно? Този едноклетъчен организъм не е бактерия. Няма клетъчно ядро и други органели. Освен това, Биохимията му е много различна от тази на обикновените бактерии, дори от тази на повечето форми на живот. Какво е това тогава? Попита Джейн, на която малко и беше призляло от дискусията върху отчеста на баща й. Не класифициран представител на империята Архея. Аха, Монг Кимна. Ако се съдеше по обърканите погледи на останалите, само той беше разбрал. Иляра обясни. Животът има три основни разклонения или империи. Бактерии, които всички познаваме еукариоти, които обхващат почти всичко останало. Водорасли гъби растения, дори нас, но едва през 1977 г. е била идентифицирана отделна империя, Архея, чието организми имат абсолютно различно еволюционно развитие от първобитната супа, дала началото на всичко живо. Те са едни от най-древните и най-странните форми на живот. В какъв смисъл, попита Грей, възпроизвеждат се безполово чрез делене? но са много ефективни във включването на други форми на живот в своята биохимия и генетичен строеж, в това число и на вируси. Някои еволюционни биолози смятат, че са се развили успоредно с вирусите и че тази взаимна зависимост е от преди 2 милиарда години. Екземплярът на екрана всъщност е пълен с вирусни частици, повечето от които предстои да идентифицираме. Грейси представи косматата клетка пълна с вируси. Пред какво сме изправени по дяволите? Този странен генетичен строеж позволява на микроорганизмите архея да оцеляват в най-екстремни среди. Продължи Иляра. В кипящите води на гейзерите или в замръзналата тундра. Освен това, процъфтяват в силно киселинни и алкални среди. Грей усети, че жената бие на някъде и посочи екрана. А как стоят нещата с този вид? Тя сложи ръце на кръста си и изгледа на мръщено екрана, сякаш се беше изправила срещу труден противник за да бъдат толкова добри оцеляващи, Архея използват различни енергийни източници. Захари, амоняк, метални иони, дори водороден сулфит. Някои могат да използват въглерод, други разчитат на слънчевата енергия. Като растенията ли? Попита Дерек. Чрез фотосинтеза. Не. Използват различни химични пътища, които са уникални за тях. Но, както казах, те са изобретателни. Особено тази проклета гадинка. Как оцелява тя? Попита Грей. Погледът и обходи групата. Някой да е чувал за геобактер или шеванела. Монг се размърда и очите му се разшириха. Да не би да имате предвид. Да, Ковалски, който беше останал на пост до прозореца, се намеси. Изплюйте камъчето най-сетнеде. Грей оцени по достоинство думите му и погледна Монг в очакване на отговор. Той се подчини. Бактериите, които споменава тя, се хранят с електричество. И Кимна. И не само тези две. Има още 10 вида бактерии, всичките уникални, открити на различни места по земното кълбо. И вероятно има безброй други, които си остават неизвестни. Но това е първият представител на Архея, който прави същото. Сейчан се намръщи. Искате да кажете, че тези твари ядат електричество. Не е много по-различно от това, които правят собствените ни клетки, обясни Монг. Общо взето, ние вземаме електрони от захарните молекули и ги съхраняваме като аденозинтрифосфат, който захранва жизнените ни функции. В случая с електрическите бактерии, те просто премахват посредника и събират електрони директно от околната среда. Но от какво точно? Попита Дерек. Илеара свира мене. От повърхността на минерали, от електрохимичните процеси на морското дъно. Учените откриват нови видове, като просто пъхат електроди в тинята и гледат какво ще дойде да се нахрани. Грей се загледа в екрана на лаптопа. И този екземпляр прави същото. Така ли? Признавам, че не знам как точно събира електричество, каза Илеара но ако знаехме откъде е дошъл, може би щях да мога да отговоря. Грей забеляза, че Джейн и Дерек се споглеждат. Какво означава това? Знам обаче. Продължи Иляра, привличайки вниманието му отново към себе си, че този микроб не се е озовал случайно в мозъка на професор Маккейб. Смятам, че след като зарази индивид и попадне в кръвоносната му система, микроорганизмът се настанява в онази част от анатомията ни, която пръщи от енергия. Грея е разбра. Представи си как невроните изстрелват искри енергия помежду си. Тези подобни на косъмчета израстъци се закрепват за нервните клетки и играят ролята на енергийни вампири. Продължи Иляра. На свой ред тялото реагира, както би реагирало на всеки натрапник, което води до възпаление. И до менингит, каза Монг. Както и до халюцинациите, за които споменахте. Иляра кимна мрачно. Да, но вместо бактериален менингит, който сам по себе си е труден за лекуване, ние си имаме работа с археален. Това е заболяване, каквото не сме виждали до сега. И може би дори не е най-лошото. Какво искате да кажете? Попита Грей. Щом намери подходящо място, този микроб се размножава много бързо. Затова смятаме, че клиничните симптоми се развиват с такава скорост. Но при всяко делене клетките изхвърлят частиците от вирусите, които съдържат в себе си, които са най-различни видове. За сега почти нямаме представа до какво може да доведе това. Значи, за да можем да се надяваме да намерим лекарство, трябва да се сражаваме на много фронтове. Каза Монг, трябва да намерим не само антибиотик, който да убие косматата гадина, но и арсенал от антивирусни лекарства. Именно до този момент още не сме преценили смъртността. Нито разбираме как се предава болестта, макар да сме сигурни, че може да се разпространява директно по въздушен път. Моделите показват също, че вероятно ще бъдат поразени и други видове. Не само хора. Има логика, съгласи се Монг. Всичко с електрическа нервна система може да е изложено на риск. Кучета, котки, мишки. Подяволите, може би дори насекомите. Ще стане лошо, при това бързо. Но колко лошо, попита Грей. Илеара се опита да отговори. Центърът за контрол и превенция на заболяванията е разработил индекс на сериозността на пандемиите, чрез който се класифицира рискът от различни патогени. Категориите варират от първа до пета, също като при ураганите. Точно така. И в този случай, преценката е, че сме изправени пред буря от пета категория. Тя се обърна и погледът ѝ се спря върху Джейн. Затова е жизнено важно да открием какво може да е научил баща ви от избухването на заболяването в миналото, когато в Британския музей са отворили онзи артефакт на доктор Ливингстън. Джейн погледна Дерек, сякаш го подканваше да отговори. Грей също го притисна. Знаете ли нещо? Не за потенциално лекарство. Колебливо рече той. Но мисля, че знам къде може да се е озовал професор Маккейб след изчезването си. Грей не успя да скрие изумлението си. Какво? Как? Дерек погледна пръснатите на масата документи и каза: Ще ви покажа. 0955. Дано да съм прав, заради Джейн. Докато вземаше книгата, която професор Маккейб беше откраднал от библиотеката в Глазго, Дерек видя надеждата в очите й. Знаеше, че мисли за брат си Рори и за възможността, той още да е жив. Дерек нямаше представа дали теориите, които бе обсъдил с нея преди малко, са верни или само ще им донесат разочарование. Въпреки това, знаеше, че не бива повече да мълчи, особено ако онова, което им бе разкрила доктор Кано за патогена, е истина. Сложи книгата на масата и постави длан върху нея. Трябва да разберете, че професор Маккейб бе твърдо решен да намери каквото и да било доказателство, което да потвърди теорията му за библейския изход. Най-вероятно така се е натъкнал на описанието на Ливингстън на артефакта, подарен му от местен жител. Дерек отвори дневника на Маккейб на страницата с скицата на съда за масла с главата на лъв от едната страна и на жена от другата. Показа им написаното с иероглифи египетско име на Нил. Илиара се наведе над страницата. Значи това е артефактът, съдържащо това, което е предизвикало смъртта на хората в музея. Да, отвърна Дерек. Или поне така се твърди. Да не забравяме, че в същата история се казва, че съдът съдържал вода от Нил, взета от времето, когато реката станала на кръв. Но независимо дали е истина или не, добави Джейн, подобна история би заинтригувала баща ми. Достатъчно, за да го отведе до кореспонденцията между Ливингстън и спасителя му Хери Мортън Стенли. Дерек отвори сборника. Професор Маккейп изглежда е проявил особен интерес към някой от писмата. И по-конкретно към онези, в които Ливингстън е приложил рисунки на живи организми. Отвори на страницата с Карабея. Отначало си помислих, че професорът си е отбелязал това писмо, защото то е поредната връзка с Египет. Но после забелязах в рисунката нещо странно, така че я направих снимка, която да мога да манипулирам. Извади iPad си и отвори снимката на старата скица. Тък му бях започнал да работя по нея, когато пристигнахте. Останалите се събраха зад него. Докато той завъртя с електронната писалка изображението така, че бръмбарът да гледа настрани, с разперени криле. И какво е особеното? Попита Монг и се почеса по носа. Жилките по крилете ми се сториха погрешни. Не, че съм експерт по морфологията на насекомите. Но вижте какво се получава, когато направя това. Дерек използва програмата за обработка на изображения, за да изтрие по-голямата част от крилете, докато не останаха само странните жилки. Грей се изправи. Господи! Дерек погледна американеца, изненадан, че вече се е досетил какво се опитва да им покаже. Джейн го подкани с известна гордост в гласа, която запали пожар в него. Продължавай, рече тя. Покажи им останалото. Дерек изтри тялото на скарабея, после премести двете части на жилките, докато не се съединиха. Прилича ми на река, отбеляза Илеара, присвила очи към екрана. Некоя да е река, отвърна Дерек. Обърнете внимание на онова, което прилича на делта в горната част и на двете езера едното малко, другото голямо в края на двата притока. Това е карта на Нил, каза Грей и изгледа Дерек с известно възхищение. За да потвърди думите му, Дерек заради сателитна снимка на района и маркира коритото на реката. После разположи изображенията едно до друго. Както виждате, съвпадението е почти идеално. Въпреки това, Грей повдигна основателно възражение. Но възможно ли е Ливингстън да създаде сам толкова точна карта на Нил по това време? Джейн отговори на въпроса му. Разбира се, Ливингстън вече е бил картографирал обширни райони на Африка, включително и по-голямата част от течението на Замбези. Имал дори златен медал от Кралското географско дружество за работата си. Значи наистина е възможно, каза Дерек. Всъщност, голяма част от течението на Нил е била картографирана преди смъртта му. Но защо му е било да го крие? Попита Монг. Защо да рисува реката върху криле на буболечка? Подобни измами са правени в миналото от британски шпиони от същото време. Отвърна Илеара. Вземете, например, Робърт Бейдън Пауъл. Той бил офицер от военното разузнаване, който се представял за ентомолог и използвал скици на боболечки, листа и други природни елементи, в които криел подробности за военни инсталации и армейски части. Правил го под носа на врага. Грей се намръщи. Това име защо ми звучи познато? Илеара се усмихна. Може би защото същия човек по-късно основал скаутското движение. До тук с подготовката. И сумтя Монг, и посочи и пада. И все пак това не обяснява защо Ливингстън е скрил карта на Нил в крилото на Бръмбър. Дерек въздъхна. Мисля, че се е опитвал тайно да сподели нещо много важно с приятеля си Стенли, да му покаже къде може да бъде намерен. Как? Попита се Чан. Дерек върна първото изображение на Скарабея. Вижте как Ливингстън е разделил течението на реката на две половини, като тялото на Бръмбара е между тях. Самият Бръмбар явно е бил от голямо значение за Стенли, защото е египетски скарабей, каза Грей. Точно така. И двамата са проявявали интерес към древен Египет. Мисля, че Ливингстън е използвал тялото на скарабея като голям хикс, бележещ мястото по течението на Нил, където можело да се открие нещо важно, нещо свързано с древните египтяни. Ако баща ми е стигнал до същото заключение, той би се изкусил да поведе експедиция до такова място, рече Джейн. Дерек сложи десето римско върху скицата на мястото, където Ливингстън бе разделил реката. Знакът се намираше недалеч от мястото, на което Нил се разделяше на двата си основни притока – Сини Нил и Бели Нил. Дерек посочи Хикса. Не е далеч от мястото, където строят новия язовир в Судан. Лесно може да се разбере, защо професор Маккейп е използвал инженерното проучване като прикритие за претърсване на района и ако се съди по състоянието на тялото му, очевидно е намерил нещо, рече Грей. Или нещо е намерило него. Добави партньорът му Монг. И Леара се приближи и погледна дневника на професора с скицата на двуглавия рибалос. Така или иначе, върнал се носител на същата зараза, която се е намирала в артефакта на Ливингстън. Обърна се към другите. Не знаем дали има останали живи други членове на експедицията, но ако тези следи могат да ни отведат до източника на болестта, това може да хвърли светлина върху естеството й. И може би да ни позволи да намерим лекарство. В такъв случай отиваме да търсим, твърдо реши Грей. Всички замърмориха утвърдително, с изключение на един. Всичко това е много хубаво, каза Сейчан. Но остава още една загадка, която чака решението си. Изражението на Грей стана сериозно, когато назова загадката. Какво е станало с София Алмасли? Дерек изпита вина, че покрай цялото вълнение беше забравил за отвличането на приятелката си. Джейн с кръсти загрижено ръце. Какво можем да направим? За сега нищо, призна Грей. Разследването в музея не е открило нови следи. Докато това не се промени, правим онова, което можем. Дерек се загледа към прозореца. Изпитваше опасения да зареже Сафия по такъв начин, но Грей беше прав. Примирен с това решение, той направи единственото, което можеше и се помоли мислено. Моля те, бъди добре. 8. 31 май 10. 04. Арктически архипелаг. Сафия опря длан на прозореца и усети хапещия студ през тройното стъкло. Макар да нямаше решетки помещението, в което се намираше, несъмнено бе затворническа килия. През прозореца се виждаше замръзнала пустош, продължаваща до хоризонта. Небето бе покрито с ниски облаци. По-наблизо се виждаше издълбан от ледници черен гранит, покрит на 15 бял сняг. А в далечината в морето се спускаха отвесни скали, сковани от лед. Къде съм? Въпросът я измъчваше, откакто се бе събудила на борда на хеликоптера. Беше завързана за носилка и имаше само смътен спомен от събитията, отделни картини, когато дойде в съзнание. Някой я беше атакувал в кабинета и в музея, беше я опоил и отвлякал. Докато беше била в безсъзнание, я бяха преоблекли вси в сив комбинезон. Сафия обгърна тялото си с ръце. Чувстваше се омърсена. Обърна се и огледа бетонната стая, която едва побираше легло, туалетна и умивалник. За щастие похитителите й бяха оставили часовника, подарък от съпруга и за третата годишнина от сватбата им. Осъзна, че го е стиснала, сякаш се държи отчаяно за част от себе си. Благодарение на него знаеше, че от отвличането й са минали 24 часа. През последните 4 часа постепенно идваше на себе си, макар че главата продължаваше да я боли и имаше чувството, че устата е пълна с памук. На тавана имаше камера и похитителите и със сигурност знаеха, че вече не е опоена. Но въпреки това никой не дойде. Никой дори не беше говорил с нея. Какво искат от мен? Вратата на килията беше стоманена, с малък отвор в долната част, през който вероятно щяха да й пъхат под нос с храна, макар че подобно нещо не се беше случвало досега. Имаше също и малка шпионка, в момента затворена. Сафия отново насочи вниманието си към покрития с креш прозорец. Гледката й предлагаше единствената следа, къде може да се намира. Загледа се в замръзналата тундра, в покритото следове море. Някъде в Арктика, предположи тя. Нямаше представа за часовата зона, но през последните 4 часа бе следила пътя на Слънцето. То почти не беше помръднало над хоризонта, сякаш стоеше там през целия ден, което може би и беше така. Ако бе права, значи се намираше някъде отвъд северния полярен кръг, където денонощието продължаваше една година. Опря умрук в гърлото си и се загледа в другата характерна особеност на ландшафта. Приличаше на стоманена на гора с площ, стотици хектари насред тундрата. Всяко дърво представляваше десететажна антена с хаобразни рамки вместо клони. По гранита се виеха кабели, свързващи антените в огромна мрежа. Сафия присви очи към комплекса. Явно беше някакъв масив от антени. Но с какво предназначение? В центъра на комплекса в Скалата беше изкопан голям изкуствен кратер с диаметър около 400 метра. Изкопът изглеждаше по-стар от антените, видът му беше увехтял, като наизоставена открита мина. Сафия знаеше, че арктическият район е важен източник на петрол, редки природни изкопаеми и скъпоценни метали по край по-топлите зими и топенето на вечната замръзналост, големи части от Арктика ставаха по-достъпни и минното дело в района се разрастваше. Арктика беше обхваната от истинска златна треска, водеща до обтягане на международните отношения. Но въпреки, че тук се бяха добивали полезни изкопаеми, Сафия знаеше, че мястото е много по-различно. Но какво? И защо са ме докарали тук? Чутих обрамчене зад себе си и се обърна. Камерата на тавана завъртя обектива си към нея. Сафия я изгледа войнствено, като се мъчеше да овладее страха си. Май скоро ще науча отговорите. 10. 22. Трудно ще я накараме да сътрудничи, реши Сайман Хартнал. Стоеше с ръце, зад гърба, пръстите му докосваха маншетите на костюма му Армани и гладеха фината тъкан. Правеше го несъзнателно всеки път, когато беше изправен пред предизвикателство и мислеше беше ръководил много заседания на борда в същата поза. Но сега гледаше картината на монитора на стената, изписаната на лицето на пленницата решимост, и преценяваше противника си. Може да използваме същите поощрителни мерки, като при професор Маккейп, обади се зад него глас с силен руски акцент. Саймън се обърна към началника на охраната на базата. Антон Михайлов беше строен, с мускулесто телослужение, подчертано от тесни черни панталони и черна куртка. Светлорусата му коса бе късо, подстригана и намазана с гел, като се разделяше нарязко пето римско между веждите. След прекараните месеци в Арктика кожата му бе бледа, почти прозрачна, нече дни под екваториалното слънце биха променили особено нещо, също като по-голямата си сестра Валя Антон беше албинос. Въпреки това, и двамата не отговаряха на стереотипната представа, че всички албиноси имат червени очи, техните бяха чисто сини. Единственият недостатък на чертите на Антон беше черната татуировка върху лявата страна на лицето му. Представляваше половин слънце, чието извити лъчи продължаваха по бузата и нагоре на токото му. Сестра му Валя носеше другата половина на дясната си буза. Сайман се беше опитал да открие значението на двата символа, но така и не получи задоволителен отговор от тях, а само неясни споменавания за бившата им работа. Сайман беше привлякал двамата наемници, след като бяха осиротели не по тяхна вина, след разбиването на организацията на предишния им работодател. Двамата се бяха показали като безмилостни, коварни и най-важното – верни. Саймън не очакваше друго, след като им плащаше толкова. Но пък, от друга страна, тези разходи бяха пренебрежими, като се имаше предвид, че собственото му състояние варираше между 4 и 5 милиарда долара в зависимост от стоеността на акциите на Cliff Energy. Беше основал компанията след раздялата с Уортън, за да се отдаде на истинската си страст. И сега крайната цел беше на една ръка разстояние. Толкова съм близо. Следващия месец навършваше 50 и беше твърдо решен да превърне рождение си ден в историческо събитие. Дори това да означаваше да разтърси света до основи. Възнамеряваше да опровергае отрицателите, които пренебрегваха амбициите му и ги наричаха суетни прищевки на ексцентричен милиардер. Тази мисъл отново подпали познатия гняв. Същите онези идиоти се бяха подигравали на Ричард Брансън заради заниманията му с частни космически полети и гледаха с презрение на руския милиардер Юрий Милнер, който търсеше отговора на фундаменталния въпрос – сами ли сме във Вселената? В миналото подобни личности, с поглед в бъдещето, бяха променили курса на човешката история. В началото на 20 век, когато американското правителство било свързани ръце и не можело да отговори на засилващите се глобални заплахи, богатите предприемачи, великите барони на индустрията като Хауърд Хюс, Хенри Форд и Джон Рокфелер бяха изтръгнали контрола от ръцете на самодоволните политици и се бяха изправили открито срещу предизвикателствата, полагайки основите на технологичната епоха. И ето, че колелото беше направило пълен кръг и правителствата отново бяха затъпели. Политиците бяха затънали в блатото на борбите си, неспособни да отговорят на хилядите нови опасности. Беше крайно време на преден план да излязат нови мислители с поглед в бъдещето, които да въведат нови технологии. Норвежците бяха измислили име на тези проекти Сторман с Галскъп или Лудостта на великите. Макар, че терминът би трябвало да е презрителен, Саймън го приемаше като почетна значка. Историята беше показала, че Сторман с Галскъп често се оказват истинският двигател за промяна. А сега повече от всякога светът се нуждаеше от подобни пионерски иновации имаше нужда от велики хора, готови да се опълчат на правителствата и да направят необходимото, да вземат тежките и дръзки решения. И аз възнамерявам да съм един от тези хора. Оставаше обаче едно препятствие. Саймън се загледа в монитора, в решителния блясък, в очите на британката и взе решение. Макар, че сестра ти се провали с залавянето на Джейн Маккейп в Англия, каза той, тя ни прати този дар. Не можем да го пропиляваме. Разбирам. Саймън се обърна към Антон. А сега накарайте нея да разбере. Нека доктор Алмас разбере какъв е залогът и каква цена ще плати, ако откаже. 10. 38. Сафия чу стърженето на резето и се приготви за най-лошото. Но когато вратата се отвори, някой изблъска в помещението слаб млад мъж, който се препъна на прага. Беше облечен като нея в безличен си в комбинезон. Шокът от разпознаването я накара да пристъпи напред. Рори! беше синът на Харолд Маккейб. Беше по-блед от последния път, когато го бе виждала, скулите му бяха по-изпъкнали, очите хлътнали. Кестенявата му коса, обикновено поддържана добре, беше рошева и се спускаше до яката му на кадрици, които го караха да изглежда като момче. Освен това Сафия видя страха в зелените му очи. Доктор Алма, аз толкова съжалявам. Той погледна мъжа, който го бе бутнал в килията й. Непознатият остана на прага, препречвайки пътя за бягство. Ръката му беше положена върху пистолета в кобура на кръста му, но стоманеният му поглед бе по плашещо от оръжието. Тъмната татуировка върху лицето му само засили страха й. Този човек беше убиец. Въпреки това Сафия го игнорира, пристъпи към Рори и го хвана за рамото. Добре ли си? Какво става? Той трепереше под ръката й. Не знам откъде да започна. Имам да ви кажа толкова много неща. Това може да почака. Излая мъжът на прага, пристъпи вътре и махна с ръка. Излизайте, и двамата. Веднага. Рори моментално се подчини и наведе глава като бито куче. Сафия побърза да го последва. Татуираният тръгна след тях, без нито за миг да сваля ръка от дръжката на пистолета си. Сафия бе забелязала руския му акцент и си представи замръзналата пустош отвън. Това означава ли, че сме някъде в Русия? Може би в някой лагер в Сибир продължи да върви до Рори, мъчейки се да намери отговор на въпроса. Знаеш ли къде сме? В Канада изненада е той. В Арктически архипелаг. На остров Елсмир. Сафия се намръщи. Защо Канада? Аз съм виновен, че се озовахте тук, каза Рори. Вината е изцяло моя. Какво искаш да кажеш? Рори погледна през Рамо и заговори още по-тихо. Държаха ме тук на сила, за да принудят баща ми да им сътрудничи. Ако не им помогнаше в Судан, Рори вдигна лявата си ръка. Котрето му го нямаше. Мили Боже, баща ми нямаше избор, горчиво каза той. Нито пък аз. Трябваше да сътруднича на проекта тук, иначе щяха да направят същото статко. Заплашваха дори Джейн. Всичко е наред, рече тя, мъчейки се да успокои чувството му за вина. После баща ми избяга. Рори разтърка челото си с длан. Не знам защо пое този риск след толкова време. Сафия се бе питала същото и стигна само до едно възможно заключение. Може да е открил нещо и да не е искал похитителите ти да научават за него. Рория погледна измъчено. И те си помислиха същото. Или по него сметнаха за възможно. След като научиха за смъртта му, започнаха да ме притискат здравата. Трябваше им някой, който да замести баща ми. Накараха ме да им каже имена, да изброя хората с достатъчно знание, за да продължат работата му. Сафия го разбра. И си посочил мен. Вие бяхте на първо място в списъка ми. Знаете повече от всеки друг за работата на баща ми. Погледна я, сякаш търсеше прошка. Единствено Джейн разбираше по-добре баща ми, но настоях, че тя е твърде неопитна. Аз опитах се да я предпазя, както би направил всеки добър брат. За съжаление, с това беше изложил на прицел нея. След като ви отвлякоха, продължи той. Планът им беше да унищожат всякакви минали и настоящи следи от онова, върху което работеше баща ми, и да прехвърлят предмета на изследването му тук, за да го пазят на сигурно място. И въпросният предмет е дошъл от Судали, Сафия си представи Харолд, появил се залитащ като пиян от пустинята. Там ли са го държали? Така мисля. Рори се опита да не се намръщи. Заедно с друг изследователски екип. Върху какво са? Стига приказки. Предупреди ги пазачът им стон, който не търпеше възражение. Междувременно бяха стигнали края на белия коридор без прозорци, който свършваше с двойна врата. Татуираният отключи с електронна карта и даде знак на Рори да мине пръв. Сплашен от похитителя, Рори отвори вратата. Чу се тихо съскане от изравняване на налягането. Рори влезе в малко пред двери с пейки и шкафчета. Зад стъклена стена имаше друго помещение с модерно лабораторно оборудване. В него се влизаше през серия въздушни шлюзове, в които имаше окачени и жълти биозащитни костюми, подобни на изпуснати балони. Покрай стените на лабораторията беше подредена различна блестяща апаратура с хладилници и фризери. Повечето инструменти бяха напълно непознати на Сафия. Въпреки това, тя разбра защо са я довели тук. В средата на лабораторията имаше висок шкаф с стъклена стена. В него имаше нещо като матов черен трон. Дизайнът му бе несъмнено египетски. На облегалката имаше две изваяни фигури. Едната бе профил на лъв, а другата на жена, може би египетска царица. Вниманието на Сафия обаче беше привлечено изцяло от фигурата на трона и съхнали останки на жена. Мумифицираното й тяло сякаш бе заварено за стола. Кожата по краищата изглеждаше оваглена. Въпреки това, жената седеше там, отпуснала брадичка на хлътналите си гърди. Съсухрените и черти изглеждаха странно спокойни. Коя е тя? Попита Сафия. Някой, от когото искаме отговори. Отвърна горчиво Рори. Сафия се намръщи. За какво става въпрос? Какво става тук? Обяснението дойде от непознат, който се бе материализирал от нищото зад тях. Той пристъпи до татуирания мъж. Беше по-възрастен, с прошарена коса, с безупречен костюм. Изглеждаше смътно познат, но Сафия бе твърде потресена, за да свърже лицето му с конкретно име. Мъжът вдигна ръка към запечатания шкаф. Нуждаем се от помощта ви за решаване на тази загадка, доктор Алмаас. А ако откаже? Той се усмихна, показвайки съвършени зъби. Обещавам, че вие няма да пострадате. Погледът му се стрелна към Рори, който отстъпи крачка назад. От тази заплаха гневът пламна в гърдите на Сафия. Но тя запази самообладание. Тогава ми кажете какво правите тук. Нищо лошо. Усмивката му стана по-широка. Просто се опитваме да спасим света. Втора част. Колумбовото яйце. 9. 2 юни 13. 15. Кайро, Египет. Имам добра и лоша новина, каза Монг. Грей вдигна поглед от екипировката. Раници, оръжия и муниции бяха разположени на дълга маса под открития навес. Отвъд навеса на пистата ги очакваше американски военен транспортен самолет 130. Екипът трябваше да се качи на витловия самолет за двучасов полет от Кайро до Хартум. Столицата на Судан се намираше на 1600 км на юг, сгушена на мястото на сливането на Сини и Бели Нил, където двата притока се обединяваха, за да дадат начало на могъщата река. От Хартум групата трябваше да претърси района за следи, които биха могли да ги отведат до мястото, където бяха държали Харолд Маккейб. Грейси представи как професорът излиза от пустинята, наполовина мумифициран, носител на зараза в трескавия си череп. Какво се е случило с него? За да отговорят на това, Джейн и Дерек се бяха сврели в един хотел до летището, където изучаваха полеви дневници и исторически препратки. Грей ги беше оставил да работят под охраната на Сейчан и Ковалски. Заслони очи от яркото египетско слънце. Над пистата трептяха миражи. Обедните температури прехвърляха 38 градуса. Монг се наведе, за да влезе под навеса, следван от доктор или Кано. «Е, с коя ще започнеш?» попита Грей. Не съм сигурен коя искам да чуя първо. Монки избърса потното си чело със също толкова пот на длан и поклати уморено глава. Явно, и той не беше сигурен откъде да започне. Иляра въздъхна с облегчение, щом се озова на сянка. Нищо чудно, че родителите ми са емигрирали от Нигерия. Напомнете ми никога повече да не се оплаквам от дъждовете и мъглите на Лондон. Двамата бяха прекарали по-голямата част от нощта и сутринта в Мю-3 Американският военноморски медицински изследователски отряд в Кайро. Базата беше основана през 1942 година за борба с епидемията. Тиф избухнала през Втората световна война. От тогава отрядът се бе разраснал в една от най-големите американски биомедицински изследователски лаборатории извън щатите, чиято цел бе да изучава новопоявяващи се болести и да се бори с тях. Така в МИО-3 се бе превърнал в център за наблюдение и изучаване на тази нова пандемия в собствения му заден двор. Военните доктори и учени на отряда работеха с Египетското Министерство на здравеопазването, Световната здравна организация и Американските центрове за контрол и превенция на заболяванията за координиране на опитите за спиране на разпространението и откриването на лекарство. Монг и Илеара бяха участвали в научни брифинги и бяха разговаряли с изследователи, изучаващи новия патоген странен организъм, който се хранеше с електричество. Ако се съдеше по подпухналите им за червени очи, Двамата май изобщо не бяха спали. Да започнем с добрата новина, реши Грей. Лошите новини и без това бяха предостатъчно. И нещата можеха да станат по-зле, дори на личния фронт. Брат му му беше оставил гласова поща с молба да му се обади при първа възможност сутринта, което при шесте часа разлика между Вашингтон и Кайро означаваше след около час. Грей знаеше, че внезапното обаждане трябва да е свързано с състоянието на баща му и безпокойството тежеше като камък на плещите му. Да поемаме катастрофите една по една. Добрата новина е, започна Монг, че някои пациенти показват признаци на възстановяване, което означава, че болестта не е стопроцентово фатална. Но за момента не знаем защо някои се подобряват, а други си отиват, каза Илиара. Все пак новината е добра, призна Грей. Аз бих я нарекал до някъде добра, каза Монг и с Илиара се спогледаха тревожно. Макар, че има оцелели, според сегашните предценки, смъртността е между 45 и 50%. Късметли сме, че не е по-висока, но е рядко инфекциозна болест да убие всеки човек, който се зарази с нея. Дори вирусът Ебола не е 100% фатален. При него смъртността е горе-долу, като при този микроб, около 50%. Грей се намръщи. Но все още е рано за твърди заключения, каза Илеара. Изминали са само 5 дни от първия регистриран случай. И може никога да не научим със сигурност. Много неща още не са ясни. Добре, ако това е до някъде добрата новина. Каква е лошата? Монг се обърна към милиара, която отговори. Определихме, че болестта може да се разпространява по въздуха. Едно вдишване на микроба, и той се прикрепва към нервите в носа и продължава направо към мозъка, като причинява енцефалит. Но по-плашещото е, че са нужни само два часа от излагането на микроба до проникването му в мозъка. Където лечението става проблематично. Монкрастърка разтърка длани. И подобно на грипния вирус, гадинката се разпространява лесно. Затова очакваме, че тази пандемия скоро ще се превърне в истинска буря. Грей не беше изненадан. Помнеше вчерашното пътуване от летището до хотела. Обикновено Кайро беше многолюдено живен град, но сега улиците почти постееха. Малобройните пешеходци носеха маски или шалове, покриващи устата и носа. Всички бързаха с присвити рамене, като гледаха да се заобикалят по-отдалеч. Според новините хората вече се запасяваха с стоки от първа необходимост. Избухваха сбивания. Мнозина бяха убити или от страх, или по време на грабежи по магазини и складове. Изглежда, че паниката се оказваше също толкова смъртоносна и заразна като болестта. Дори сега грей гърмежи в далечината. Но всичко това поражда още една загадка, каза Иляра. И каква е тя? Странно е, че първите разболели се хора са били онези, които са присъствали на отопсията на професор Макхейб. Грейси спомни шокиращия запис от събитието. Но защо го смятате за изненадващо? Естествено, че екипът в моргата е бил пряко изложен на патогена при отварянето на черепа. Така е, съгласи се и Ляра. Всъщност подозирам, че електромагнитните стимулации от предишните скенери са усложнили положението, като са възбудили микробите в мозъка което вероятно е довело до светенето, заснето на видеото. Знаем, че тези хранещи се с електричество организми не само поглъщат електрони като храна, но и че при подходящи обстоятелства могат да изхвърлят излишеците. За това може би е по-подходящо да ги наричаме дишещи електричество, а не ядящи. Тя е права, каза Монг. Прочетох някои материали. В момента учените търсят практическо приложение на подобни микроби. Една лаборатория в Дания култивира такива бактерии и показва как могат да образуват вериги и да пренасят електрони на разстояние, подобно на живи жици. Иляра Кимна. И биологията на Архея е невероятна. Те са истински факири и на преобразяването. Някои могат да се сливат и да образуват свръхклетки. Други пък се свързват като влакна. Грейси представи косматите клетки на екрана на лаптопа и как се свързват заедно, една след друга. Мисля, продължи Иляра че този микроб е в състояние да прави същото. Това може да обясни множеството сведения за ярки халюцинации. Може би тези живи влакна изграждат нови мозъчни връзки и стимулират директно халюцинациите. Може би дори нарочно. Какво искате да кажете? Попита Грей. Може би целта на халюцинациите е да внушат страх, който още повече активира мозъка на жертвата, създавайки по-богат енергиен източник, от който да се хранят микробите. Като да огояваш гъска за по-добър гашидроп, Добави Монг. При тези думи на Грей му се догади. Все пак, призна Илеара, всичко това са предварителни предположения. И може би за сега нямат отношение към въпроса. Грей върна разговора към основната тема. Доктор Кано, така и не обяснихте защо е загадъчно, че екипът от моргата се е заразил пръв. Илеара трепна. Извинете. Прав сте. Странно е защото не би трябвало да са първите. Спомнете си номадите, открили професор Маккеп в пустинята. Те го карали в каруцата си часове наред, докато умрял, и въпреки това си остават напълно здрави. Изобщо не са се разболявали, в което няма логика, каза Монг. Особено като се има предвид колко заразен се оказа патогенът. Възможно ли е да имат някакъв имунитет? Можем единствено да се надяваме, отвърна Иляра. Семейството е поставено под карантина за изследване, но за сега лекарите нямат никакво обяснение. Грей прочете нещо в очите и попита. Но вие имате идея. Тя кимна, Умът на Грей препусна. Каква може да е причината за? И тогава го осени. Той изправи гръб. Мислите, че е свързано с странното състояние на тялото на професор Маккейб. Ако се съдеше по смаяния поглед на Илеара, бе оцелил точно в десетката. Монг се засмя. Всичко е наред, Илеара. След време ще свикнеш с проклетите интуитивни скокове на Грей. Вярно, отначало те вбесяват, но после се научаваш да ги приемаш. Но никога не играй покер с него. Повярвай ми. Няма начин да спечелиш. Грей оценяваше подкрепата на партньора си, но остана съсредоточен. Единственият детайл от тази история, в който нямаше логика, бе мумифицираното състояние на тялото на професора. Хипотезата беше, че е бил измъчван от похитителите си и е бил принуден да се подложи на болезнения процес, като е избягал преди той да бъде завършен. Ами ако предполагаме в съвсем грешна посока, Грей погледна Иляра. Мислите, че може сам да се е подложил на мумифициране? Че го е направил нарочно самият той. Възможно е, особено след като разговарях с дъщеря му през последните два дни. Макар че професор Маккейб със сигурност е бил упорит в теориите си, останах с впечатлението, че е бил мил човек. Затова се питам, защо му е било да излиза от пустинята, носейки болест, която може да предизвика пандемия. Мисля, че по-скоро би се жертвал, отколкото да допусне подобно нещо. Освен ако не е смятал, че може да го направи безопасно, Илея Кимна. Може би този процес на запазване е отровил тялото достатъчно, за да убие организма в периферните тъкани, ограничавайки го на единственото място, където би могъл да оцелее. В мозъка, където е бил затворен, като в бутилка. Грейси представи тази заплаха, навита като змия в черепа на професора. Илеара присви очи и погледна към нагорещената писта. Може би професорът е тръгнал през пустинята с надеждата, че ще доживее да разкаже историята си да ни предупреди за някаква опасност, за нещо, което са планирали похитителите му. Грей се замисли над думите й и сърцето му се разтоптя по-силно. Знаеше, че в целия район гъмжи от терористи. Спомни си също разказа на Сейчан за убийцата, атакувала групата и в църквата Фашуел. В Татуираната жена била свързана с гилдията, която бе прословута с това, че бе изопачавала научни открития за постигане на целите си. Ако някой планираше акт на биотероризъм, този микроб щеше да е идеалното оръжие. Помисли си как е бил нужен само един пациент, професор Маккейп, за да се предизвика толкова много смърт и паника. Ами ако врагът пусне цяла заразена армия, Монг го върна в настоящето. Добре, Грей, казахме ти добрата и лошата новина. А сега готов ли си за наистина ужасяващата? Грей се напрегна. И по-лошо ли има? Монг погледна Иляра. После него. И още как? Говорим само за първия мор. А предстоят и още. Но това е нещо, което трябва да чуе и Джейн Маккейб, каза и Леара. 1348 всичко става от лошо по-лошо. Джейн се беше сгушила в единия край на канапето и бе обгърнала коленете си с ръце. Гледаше новините по телевизията. Обядът и чакаше забравен на масичката до нея. Тя обгърна с длани чашата кафе. Нуждаеше се от топлината му срещу смразяващата сигурност на онова, което предстоеше. През последния час превключваше между BBC и местните канали. Владееше достатъчно добре египетски арабски, за да следи различните говорещи по програмите от Кайро. Имаше постоянни съобщения за растящ хаос, за беззакония по улиците. Но на Джейн не й трябваха новините, за да го знае. Отвън, непрекъснато виеха сирени. Поглед от прозореца на 14-я етаж показваше болезнено синьо небе, опетнено от много стълбове черен пушек. Градът се разпадаше по шевовете, и всичко това заради баща ми. Вината й тежеше. Трябваше по някакъв начин да поправи това. Баща е винаги бе търсил начин да остави своята следа в света, да създаде наследство, което да бъде продължено от децата му. Тък му това го караше да защитава така яростно тезата си, че описаните в изход събития не са просто алегория. Искаше името му да стане известно по целия свят. Е, татко, постигна го при това с грами трясък. Баща й е се споменаваше в много от новините, които често показваха усмихнатото му лице, почерняло и набръчкано от слънцето. Понякога пускаха откази от стар видеозапис, направен по времето на изчезването на експедицията. Гледането на тези картини и слушането на гласа му бяха болезнени, но Джейн не можеше да откъсне очи от екрана. Една снимка показваше цялата изчезнала група, включително и Рори, който гледаше строго и решително. Снимката й напомни, че залогът е по-голям от наследството на баща й. За хиляден път се замоли брат и да е жив, рязък смях привлече вниманието й към прозореца. Ковалски стоеше до него и гледаше улицата долу. Държеше мобилен телефон до ухото си. «Мария», каза той, «може да съм на същия континент, но нямам време да проверявам как е Бако. Сигурен съм, че е добре. Сигурно си е намерил куп нови приятели в джунглата». Джейн се заслуша в разговора доволна, че може да се разсее. От разговорите през последните няколко дни беше опознала по-добре едрия тип. Той имаше приятелка, която се намираше в Германия и работеше с сестра си в някаква лаборатория. Ковалски им бил на гости, когато го извикали в Лондон. Партньорката му Сейчан беше на стража отвън в коридора. Някой се тръщна на канапето до нея. Тя се обърна и видя Дерек, който търкаше очи. Той качи краката си на масичката и Джейн видя дупка на левия му чорап. По някаква причина това и се стори необичайно очарователно свидетелство за разсеяността на Дерек към подробностите на ежедневието като купуване на нови чорапи. Той видя, че зяпа крака му размърда палец, за да скрие дупката, после и се ухили. Както си спомнеш, нямахме много време да си съберем багажа. Тя се изсмя и се изненада на реакцията си. Усмивката на Дерек стана по-широка. Поне носи чорапи. Тя сви още повече босите си крака и ги скри под себе си. Той поклати сукор глава направо безсрамно госпожице Маккейп. Рязък глас привлече вниманието и на двамата към телевизора. Облечен в роба мъж викаше на арабски и тикаше пръст към обектива. Беше някакъв местен имам, очевидно много разгорещен. Какво казва? Попита Ковалски. Джейн преведе. Настоява хората да не слушат предупрежденията на Здравното министерство да избягват обществени места. Иска всички да се съберат за молитви в градските джемии. Дори казва да доведат болните, за да се молят за тях, вместо да търсят медицинска помощ. Пълно безумие. Още хиляди ще се заразят. Дерек свали крака от масичката и седна. Смята, че това е наказание от Бог. И че спасението е единствено в търсенето на прошка. Джейн се заслуша по-внимателно. Сега пък твърди, че се е молил с един от болните и го чул как говори на неразбираеми езици и виждал как небето потъмнява от облаци с кълци, как хората умират до кърваво червени реки и как мълни раздират небето. Дерек поклати глава. Знаех си, че няма да мине много време преди някой да свърже тази епидемия с библейските морове. Джейн чуда споменават името на баща й. Тихо, докато слушаше кръвта е истина. Дерек я е прегърна през раменете. Просто го изключи. Този тип е пълна от качалка. Какво каза? Отново попита Ковалски. Дерек взе дистанционното и изключи звука. Джейн се сгуши сред възглавниците на канапето. Каза, че баща ми бил съсъдът на Божия гняв излязал в пустинята да търси доказателство за изход и се върнал със същите бедствия от онова време, за да накаже този свят за безчестието му. Дерек се обърна към нея. Джейн, онзи бръщолевещ идиот, е паникьор, проклет опортюнист. Набляга на тази тема само заради добре известните позиции на баща ти. Знаеш, че теориите му се споменаха в новините, когато експедицията му изчезна. Тогава същите религиозни малумници твърдяха, че са изчезнали, защото Харолд се осмелил да търси истината за изход чрез наука вместо с вяра. Сега се обръщат на 180 градуса, защото им е изгодно. Вратата рязко се отвори и всички подскочиха. Сейчан влезе с ръка на слушалката в ухото си. Грей идва. Ковалски се намръщи. Тръгваме ли вече? Още не. Монки доктор Кано с него. Първо искат да проверят нещо. Дерек се изправи. Какво? Погледът на Сейчан се спря върху Джейн. Нещо за нови чуми. Погледът на Джейн се отмести към беззвучния телевизионен екран. Имамът вече беше скочил на крака и крещеше на журналиста, целият почервенял. Отстрани се беше появила снимка на баща й. Искаше и се да повярва на пренебрежителните думи на Дерек за имама, но тревогата не й позволяваше. Тя се взираше в безнеещата фигура на екрана. Ами ако е прав. 10. 2. юни 14. 07. Кайро, Египет. Грей усети напрежението веднага, щом влезе в хотелската стая. Джейн Маккейб стоеше, обгърнала тялото си с ръце. Дерек се въртеше загрижено около нея. Ковалски и Сейчан си шепнаха нещо и гледаха телевизора, който беше с изключен звук. Когато Монг и Иляра влязоха в стаята след него, Джейн отпусна ръце и направи крачка напред. За каква нова чума става въпрос? Грей се обърна към двамата си спътници и каза първо ги запознайте и ми кажете, когато приключите. После отида в съседната спалня. Трябваше му момент на саме. Погледна си телефона и извади сателитния телефон. Във Вашингтон беше малко след 8 сутринта. Трябваше да отговори на обаждането на брат си. Притвори вратата и набра мобилния номер на брат си. Той извъня няколко пъти, преди да му отговори сънен глас. Ало, кой се обажда? Кени Грейсъм? О, здрасти! Брат му се изкашля, за да прочисти гърлото си. Колко е часът? Грей усети познатото раздразнение. Няма значение. Искаше да ти се обадя. Какво има? Татко, добре ли е? Да, не. По дяволите, не знам. Пръстите на Грей се свиха около телефона. Кени, какво става? Вчера бях при него. Татко е в изолационното. За да влезеш при него, трябва да носиш ръкавици, маска и специално облекло. Голяма досада. Грей завъртя очи. Вече орева всичко. Пипнала е някаква нова инфекция. Резистентен став или нещо такова. Загриженият Грей седна на леглото. Став. Мересе ли имаш предвид? А, метицелин резистентен стафилокок. Да, точно това. Докторите се страхуват, че може да се влуши. Сложили са го на куп нови антибиотици. Иначе казано, татко може да остане в болницата още по-дълго. Страхотно, направо страхотно. Той държи ли се? Той е на себе си, ту в безсъзнание. Нещо свързано с кръвното. Освен това следят да не получи рани от залежаване. Грей се помъчи да потисне вината, че не е там. Представи си немощната фигура на баща си в леглото, свързана с машини и системи. Можеше само да си представи безпокойството, което изпитваше старецът, изгубен в онази мъгла, неспособен да разбере какво се случва с него. Последните думи на баща му продължаваха да го преследват. Обещай ми. Грей подозираше, че татко му не бе искал от него да обещае, че ще се върне да го види преди да си е отишъл. Вместо това другите думи на стареца не му даваха покой. Готов съм да си вървя. Това бе съпроводено с мълчалива молба в очите му. Молеше го за помощ, искаше Грей да вземе трудното решение, когато дойде времето. Но мога ли да го направя? Това е всичко, каза Кени, на когото му бе писнало да говори по телефона. Ако има някакви промени, ще ти се обадя. Благодаря, благодаря, че си до него, Кени. Последва дълга пауза. Когато брат му най-сетне отговори, гласът му бе по-мек, без обичайната горчивина. Няма за какво. Ще удържа фронта, докато се върнеш. Кени затвори и Грей свали телефона от ухото си. Остана да седи няколко секунди, заслушан в гласовете на хората в съседната стая. Въздъхна и се изправи. Обърна се и видя на вратата Сейчан. Всичко наред ли е? Попита тя. Грей пъхна телефона в джоба си. Не бих казал, но нищо не мога да направя по въпроса. Поне за сега. Обещай ми. Тя пристъпи към него, Прегърна го през кръста и притисна буза в гърдите му в знак на съчувствие. Той я придърпа и я прегърна по-силно. Знаеше, че и тя се бори със своите призраци от миналото. Въпреки това, двамата се възползваха от краткото единение, за да споделят момента един с друг. Накрая от съседната стая се разнесе вик: Грей, беше Монг. Не бива да пропускаш следващата част. Сейчан се дръпна и очите й блеснаха развеселено. Можем и просто да си тръгнем. Още сега, докато оглеждах хотела, видях противопожарен изход. Въпреки опита и да разведри обстановката, Грей прочете в очите и нещо по-дълбоко, някаква сериозност под думите й. Откри, че самият той обмисля същото. Какво ли щеше да е да загърби всичко и да е наистина свободен, да се спусне по стълбата и никога да не погледне назад? Но преди да обмисли тази възможност още повече, Сейчан се откъсна от преградката. Обърна се бързо, сякаш се боеше, че той ще види дълбочината на собственото й желание. Дългът зове. Каза тя и тръгна към вратата. Грея последва, теглен от отговорностите си, както тук, така и у дома. Обещай ми! 14.22. Дерек не се откъсваше от Джейн. Усещаше как облакът на отчаянието се сгъстява около нея. През последните няколко минути бяха слушали новините от Монг и Иляра за състоянието на разрастващата се пандемия, но в целия този сумрак имаше една светлинка, свързана с бащата на Джейн. Значи мислите, че е възможно да се е опитвал да ни предпази, като се е подложил на процеса на мумифициране? Попита Джейн с надежда и облегчение. Да, или Ара докосна рамото й. За съжаление не можем да го потвърдим без тялото му. И все пак това може да е една от причините за унищожаването на лабораторията в Лондон. Каза Монг. За да се потули този детайл, Джейн преглътна. Но вие споменахте нещо за други бедствия на хоризонта. Да, това е другата новина. Монг махна на Грей и Сейчан, които се появиха от съседната стая. Идвате тъкмо на време. Грей се обърна към миляра. Какво по-точно имате предвид? Тя направи гримаса. Очевидно се чудеше как да обясни. Запознати ли сте с термина генен двигател? И след като видя неразбиращите им погледи, добави. А мизика, Грей се намръщи. Имате предвид вируса, който порази Южна Америка, а сега заплашва щатите ли? Именно. Дори Дерек знаеше за това заболяване. То причиняваше трагични увреждания в плода, водещи до микроцефалия на новородените. Помнеше, че е виждал снимки на горките деца. Някои страни, сред които и Съединените щати, обмислят да се борят с болестта, като използват технологията генен двигател и се прицелят в комарите, които пренасят вируса. Как? попита Джен. Какво представлява тази технология? При нея учените добавят или променят гени по такъв начин, че промяната да стане наследствена в цялата популация. Предлага се във Флорида да се пуснат генетично променени Аедеса Египти, комарите, които пренасят зика. Когато те се кръстосат с обикновените комари, следващото поколение женски са стерилни, а мъжките продължават да пренасят гена в следващите поколения. Според преценките Aedes Египти може да изчезне във Флорида в рамките на година, като по този начин заличи и заплахата от зика. Не разбирам, каза Дерек, да не би да предлагате тази технология като начин да се борим с новата пандемия. Не, Илеара огледа всички поред. Тък му обратното. Мисля, че може би сме изправени пред естествена версия на тази технология, но в случая ние сме онези, които трябва да изчезнем, а не комарите. Извади лаптопа си и добави. Ще ви покажа. Докато системата се зареждаше, продължи. Вече ви казах, че микробите архея са еволюирали успоредно с вирусите и че този конкретен вид е пълен с различни вирусни частици, които се освобождават при заразяването на пациент. Мислете за него като за троянски кон, каза Монг. Влезе ли в крепостта, пуска скритото в него да излезе. За щастие повечето вируси се оказаха безвредни с изключение на един, който е от семейството в също като зика. Доказано е, че е особено противна гадинка. Какво прави той? Попита Грей. Атакува клетки в процес на мейоза, обясни тя. Тялото ни се лекува и расте предимно чрез митоза, при която клетката се разделя, за да създаде две идентични дъщерни клетки. Майозата пък се случва в яйчниците и тестисите за образуване на гамети. Иначе казано, сперматозоиди и яйцеклетки, които носят само половината от генетичния код. Дерек не хареса чутото. И какви поражения нанася вирусът? Много специфични, насочени към една единствена хромозома. Илеара се дръпна от компютъра. Хората, както и повечето бозайници, имат генни двойки, които определят пола ни. 20 римско за жените, X за мъжете. Тя посочи лаптопа. Това е обемно изображение на двата гена у здрав индивид. Както виждате, десето римско хромозомата е значително по-голяма и от миниатюрната Y хромозома. Почука с пръст по-малкото изображение на екрана. Въпросният вирус се цели единствено в Y хромозомата. Не знаем защо. Може би защото е по-слаба мишена. Може да е по чиста случайност. Така или иначе, на следващото изображение можете да видите какви са пораженията. На екрана голяма част от хромозомата липсваше. Прилича на готварска ръкавица отбеляза Ковалски. Да, би могло да се каже, отвърна Иляра. Едрият мъж и сумтя, очевидно доволен от приноса си в дискусията. Генетиците анализират увредената част, продължи Иляра. Те смятат, че мъжете, които оцелеят от болестта, ще имат сперматозоиди, които ще пренасят дефектната лай хромозома, която ще се предаде на децата им. Момичетата ще бъдат добре, тъй като ще носят нормалните 20 римско хромозоми, но момчетата, ако не са мъртвородени, ще се раждат с увредената лай хромозома и най-вероятно ще умрат в рамките на месеци. Дерек започна да разбира заплахата. Това означава, че дори да оцелеем при тази пандемия, пак може да сме обречени като вид заради вируса. Джейн отстъпи крачка назад от бюрото. Лицето й бе пребледняло. Какво има? попита Дерек. Това е десетият мор, промълви тя. Дерек се намръщи. Какво? Джейн отиде до затрупаната с книги маса, взе Библията на баща си и отвори на отбелязана страница. Прочете на глас откъса от изход. И ще умре всеки първороден син в египетската земя от първородния син на фараона, който седи на престола си, до първородния син на рубинята, която е на мелницата, и всичко първородно от добитъка звезда. Звезда изход 11.5. Тук и нататък цитатите са според синодалното издание на Библията, освен ако не е отбелязано друго. Бележка на преводача. Джейн свали книгата. И всичко първородно от добитъка. Повтори тя. Доктор Кано, споменахте, че този микроб вероятно ще порази не само хората, но и повечето животни. Точно така. Всичко, което има електрическа нервна система. Значи този вирус може да бъде научното обяснение за Десетия мор, каза Джейн. Онзи, който поразява хора и добитък. В Древен Египет са били нужни месеци, за да може промяната да бъде измита от речния басейн а вторичното генетично увреждане е продължило още по-дълго. Лесно може да се види как смъртта на мъжките потомци на хората и животните се е превърнала в историята за бедствията за последното проклятие. Илея Ракимна сякаш беше очаквала Джейн да стигне до това заключение. И професор Маккейп е имал своя теория за останалите бедствия. Добави Дерек, привличайки вниманието на останалите към себе си. Много дълги нощи спорех с Харолд за истината за десете библейски бедствия. Той предложи теория за обясняването им, която не се различава много от това, за което говорим. Каква беше теорията му? Попита Грей. Джейн изпревари Дерек с отговора. Смяташе, че всичко е започнало, когато някаква промяна в средата е направила водите на Нил червени. Определено има много сведения за водоеми, които спонтанно сменят цвета си поради на водорасли, бурно размножаване на бактерии, дори замърсяване с тежки метали. Илеара беше съгласна с нея. И една от най-драматичните промени се случва сезонно точно тук, в Близкия изток. Езерото Урмия в Иран всяко лято става алено заради размножаването на халубастерия Тя се обърна към Грей и повдигна вежда, за да наблегне на думите си, което по една случайност е микроб Архея като патогена, с който си имаме работа. Грей при Значи в региона има прецеденти. И не само тук, посочи Иляра. Има и друг микроп Архея, който прави вашето голямо солено езеро розово от време на време. Добре, съгласи се Грей. Но как това може да доведе до другите девет бедствия? Отговори му Дерек. Ако Нил, който дава живот на района, стане отровен, следващите бедствия могат да се обяснят и без да прибягваме към Божията ръка отиде при масата и отвори дневника на професора, където Харолд бе записал десете бедствия. Прокара пръст по списъка, докато споделяше мислите на професора по темата. Звезда Мушици, според синодалното издание на Библията, бележка на преводача, следващите три бедствия – жабите, въшките и мухите – може да са били предизвикани след като водите станали червени. Жабите се избягали от отровните води на Нил и в последствие са измрели. Внезапното им изчезване е довело до експлозивното увеличаване на броя на комарите и другите насекоми. И не забравяйте, каза Джейн, че кръвосмучещите насекоми са основен разпространител на зарази, които биха предизвикали мор по добитъка. Освен това, от охапванията могат да се образуват цири. Значи, имаме бедствие 5 и 6, каза Грей, докато надничаше към списъка на трамото на Дерек. Дерек посочи другите три градушката, скакалците и мракът имат различно обяснение, което не е свързано с отравянето на Нил. Грей го погледна. Каква е причината за тях? Вулкан на име Тера в Средиземно море. Изригнал преди около 3500 години с невиждана до тогава сила, като изхвърлил милиарди тонове пепел, покрила цял Египет. Археолозите са открили пемза. Камъни, образувани от изтиваща лава. На много места сред египетски руини. А в Египет няма вулкани. Напомни Джейн. Изригването би предизвикало много драматични ефекти. Особено ако съвпадне с дъждовния сезон, продължи Дерек. Метеоролозите са установили, че попадането на гореща пепел в буреносни облаци може да доведе до силни градушки и грамотевици. И предполагам, че същите тези прашни облаци са затъмнили небето, рече Грей. Ами нашествието на скакалци. Скакалците предпочитат влажна среда, в която да снасят яйцата си, обясни Джейн след стопяването на градушката и метеорологичните промени след изригването на тера, условията са били идеални за размножаването им. Което ни води до Десетия мор, каза Дерек. Харолд го обясняваше с факта, че първородните синове се почитали в семействата. Те получавали най-много храна, така че ако скакалците са изяли повечето жито и останалото е плесенясало, тези синове ще се разболеят първи и ще умрат от габично отравяне. Джейн се обърна към Иляра но дори баща ми не беше напълно убеден в това обяснение. Много други хора биха яли от същото заразено жито и биха умрели. И теорията не обяснява защо първородните от добитъка също са били поразени. Дерек се загледа в екрана на лаптопа. Може би сега имаме по-добро обяснение, по-ясен начин да свържем първото бедствие с последното. Сейчан се обади за първи път. Но защо номер 7 е ограден? И посочи списъка. Харолд беше отбелязал седмото бедствие, бурята от град и огън. Дерек свира мене и погледна Джейн, която само поклати глава и призна, нямаме представа. Грей повдигна друг въпрос. Ако сме прави, че микробът предизвиква повечето бедствия, включително и последното, как египтяните са успели да го спрат? Джейн се помъчи да отговори. Светът тогава е бил различен. По-изолиран. Болестта може да е помела един регион и после да е затихнала. Илиара се намръщи. Очевидно не беше задоволена от това обяснение. Освен ако няма друга причина, Нещо в пустинята, на което се е натъкнал баща ви. Грея е погледна скептично. Наистина ли мислите, че древните биха могли да намерят лекарство за болест, която е предизвикателство за най-добрите медицински изследователи днес. Случвало се и преди, свирамене и Ляра. Вземете МРС, например. Грей замръзна и я изгледа остро. Какво за МРС? Когато свръхбацилът бил същински бич в болниците, един учен от университета в Нотингам пробвал рецепта за Мехлем за очи. Открита в един средновековен текст от 9 век, озаглавен знахарска книга на Балт. Най-общо се използва чесън, лук и прас, наред с вино и жлъчка от крава. Жлъчка от крава ли? промърмори Ковалски. Ако това е лекарство, предпочитам да боледувам. Грей не му обърна внимание и махна на Иляра да продължи. И какво станало? Микробиолозите изпробвали сместа върху култури на МРС е и открили, че тя е способна да убие до 90% от бактериите. Значи е подействало, каза Грей. Илеа Ракимна. И кой може да каже, че египтяните не са се натъкнали на някакво подобно лекарство? Дори вероятността да е съвсем малка, трябва да я потърсим. Грей си погледна часовника. В такъв случай, по-добре да се размърдаме. Самолетът трябва да излети след 15 минути. Всички се разбързаха да се приготвят. Докато Дарек събираше нещата си, Монг дръпна партньора си настрани говорих с Пейнтер преди да се срещнем на летището. Той иска двамата силяра да останем в Кайро и да координираме нещата в Мил 3 Нека позная. Иска да си очите и ушите на Сигма в епицентъра на чумата. Освен това се безпокои за политическото напрежение. Религиозни групи откачат. Някои твърдят, че настъпва апокалипсисът. Районът и без това е буре с барут и цялата тази пламена риторика никак не помага. В такъв случай, май ще е по-добре да си намериш каска и пожарникарски мъркуч. Монг го тупна по рамото. И все пак ще съм по-добре от теб. В какъв смисъл? Поне ще имам климатик. Сейчан ги прекъсна. Монг, когато говори с Пейнтър, той спомена ли нещо за идентифицирането на убийцата, която ни атакува в църквата Фашуел? В Дерек на остри уши, той бе също обезпокоен от убийца, който още се криеше някъде. Монг поклати глава. Още работи по въпроса с Кат. Но повярвай, Пейнтер е мотивиран. Онази татуирана жена може да се окаже единствената следа към местоположението на София Алмаас. Сейчан се намръщи заплашително. Тогава по-добре да я намери преди мен. 11. 2 юни 15. 22. Кайро, Египет. Валя Михайлова остави бинокъла на перваза на прозореца и продължи да гледа как 130 Херкулес завива в синьото небе и се насочва като някаква тежка птица на юг. По-рано бе следила с бинокъла целите си, докато бързаха по задната рампа на самолета. Трябваше да се увери, че Джейн Маккейп е останала с групата. Доволна. Валя поднесе блутут микрофона към устните си и докладва на по-малкия си брат. Отлетяха за Хартум. В такъв случай всичко върви по план, прошепна гласът на Антон Фухотой. Най-добрият ни шанс да се доберем до дъщерята на професора, без да вдигнем тревога, ще бъде в пустинята. Имам екип, който ще те чака на мястото на срещата». Разбрано. Тя прекъсна връзката. През последните два дни Валя беше следила жертвата си. Малцина можеха да се сравняват с уменията и на преследвач. Талант, усъвършенстван през десетилетията, тренировка в гилдията. Гърбът й беше нашарен от белези като доказателство. Наказание. Налагани и всеки път, когато беше забелязвана от предишните и господари. За да ги избегне, тя се беше научила да се превръща в истинския призрак, на който приличаше с бледата си кожа и лице. Като съчетаваше това умение с ресурсите на новите работодатели, тя с лекота бе проследила целите си от гарата в Ашуел до хотела им в Кайро. На всяка крачка бе търсила начин да отдели младата жена от пазителите й. Но по време на обучението си Валя се бе научила и на търпение. Бързането само изпечелваше нови белези. Сега обаче имаше по-добра причина за подобна предпазливост. Сестрата ми. Валя бе наблюдавала жената, която я бе сварила неподготвена фашуел. И така ефективно се бе справила с хората й. Беше я зърнала за момент през езерцето зад църквата, но едва след като започна да следи целите си, разпозна наистина противничката си. Не толкова по чертите й, колкото по и уменията й. На три пъти беше на косъм жената да я забележи. Никой не можеше да го направи. Освен ако нямаха общо минало. Истината бавно се оформяше със студена яснота в съзнанието й. Знаеше срещу кого е изправена, срещу тъмна сестра, сянка на самата нея. Бе чувала истории за жена, която предала гилдията, севразийски происход, една от най-опитните убийци на организацията. Последиците от предателството й бяха превърнали нея и брати в бездомници, почти са сипани, мъчещи се да се скрият от онези, които искаха да прочистят света от гилдията. Но за щастие аз знам как да се крия. Валя и брат и се бяха измъкнали от прочистването. Накрая си бяха намерили нов работодател, но вече никога нямаше да е същото. Онази предателка беше виновна за страданията й, за загубата й. Яростта се натрупваше в нея, наред с вълнението. Валя копнеше за истинско предизвикателство. И сега го беше намерила. Отиде при масата, където лежаха голите и ножове, наточени като бръсначи. Взе най-стария. Беше принадлежал на баба й, която живеела в селце в Сибир, преди да бъде вербувана да се бие с германците през Втората световна война. Влязла в изцяло женско поделение. 588 нощен бомбардировачен полк. Летели на стари биплани поликаров по две. На жаргон кукурузник, които били твърде бавни за дневни атаки. Жените пилоти излитали след залез, планирали безшумно над зенитните бариери на нацистите и пускали бомбите си над неподозиращите вражески лагери. Убийствената им ефективност им спечелила прякора, ноч не е видимай" нощните вещици. Валя се усмихна. Знаеше защо баба й беше толкова привързана към онзи полк. Завъртя стария нож в ръце и прокара пръст по черната дръжка. Баба я беше изваяла от жив сибирски смърч по време на пълнолуние. Това беше там, кама, използвана в магически церемонии. Баба й била уважавана бабка, селска лечителка. Накрая беше предала уменията и инструментите си на дъщеря си, майката на Валя и Антон, което се оказа злощастно. Селските райони бяха прочути с изолираността и суеверията си. След няколко лоши сезона, фонзи суров, климат, хората започваха да търсят върху кого да хвърлят вината. Вдовицата с двете странни бледи деца бързо се бе превърнала в тяхна мишена. Те бяха принудени да избягат от дома си и да се добърят до Москва. Останала без пукната пара, майка им стана проститутка. Слава Богу бе умряла година по-късно. Убита от един клиент. Валя беше станала свидетелка на престъплението и в пристъп на ярост на ръга мъжа с камата на баба си, превръщайки инструмента на лечение в инструмент на смъртта. След това двамата с Антон, едва на 11 и 12, се оправяха сами по улиците, станаха истински диваци, докато гилдията не ги откри и не превърна гнева им в умение. Валя се загледа в огледалото над бюрото. Беше напудрила татуировката, за да скрие отличителния белег, но тъмното слънце продължаваше да лечи. Тя и брат ти бяха обезобразили лицата си по този начин, като обещание винаги да са на линия един за друг. Но нищо не е вечно, горчиво си помисли тя. Антон беше намерил друга. Валя откъсна поглед от отражението си, все така стиснала камата. Върхът на ножа обикновено се използваше за нанасяне на могъщи символи върху свещи и магически тотеми. Тя го използваше за по-тъмни цели, като бележеше челата на жертвите си с зло око, произхождащо точно от тези земи, стилизирана версия на окото на хор. Представи си жената, която беше унищожила гилдията, която бе изхвърлила нея и брат и на улицата и заби върха на ножа в писалището. Бавно изряза ново обещание в дървото. Твърдо решена да бележи предателката със същия знак. След като приключи, се загледа в творението си. За разлика от клетвата на брат ми към мен, аз ще спазя това обещание. 12. 2 юни 11. 44. Вашингтон, окръг Колумбия. Грей и компания кацнаха благополучно в Хартум, обяви Кат, докато влизаше в кабинета на директора. Забеляза пръснатите чашки от Старбъкс по бюрото му. Прекалено много са само за сутринта. Пейнтер вдигна ръка, даваше и знак да изчака. Седеше с запретнати ръкави, наведен над дебела папка, а трите екрана на стената зад него показваха различни картини. На единия течеше емисия на BBC с заглушен звук, другият показваше карта в реално време с данни на центъра за контрол и превенция на заболяванията. Третият монитор е озадачи. Приличаше на сигнал от уеб-камера, показваща празен офис. Странната картина привлече вниманието й. Имаше стол, избутан от бюро. Кат забеляза от едната страна библиотека, чието книги имаха английски и арабски заглавия. После се появи позната фигура и седна на стола. Дъхът ти секна от неочакваната изненада. Това беше съпруга ти. Монг се наведе към уеб-камерата и се ухили. Здрасти, скъпа, аз съм Кат заобиколи бюрото на Пейнтер и приближи екрана и микрофона. Къде си? Той се огледа. Момчетата от ВМИО-3 бяха така добри да ни отстъпят офис. В мазето е, но не е далеч от медицинската библиотека на центъра, което е добре дошло. Монг завъртя стола и подсвирна на някого. Кат се намръщи. Какво? На екрана се появи друго познато лице. Здрасти, Кат! Беше доктор Илеара Кано, облечена в лабораторна престилка, закрила скромно косата си с шал носеше купчи на дневници под мишница. Кат се ухили на приятелката си. Илеара, радвам се да те видя. Надявам се съпругът ми да не ти е причинил много неприятности. Ни най-малко. После добави. Е, може да спре да се тъпчи с жилирани бомбони. По край недостига тук са се превърнали в лукс. Монки изобщо не се засрами. Какво да кажа, все пак още раста. Кат изпита прилив на нежност към него. Наистина си пада много по-сладкото. Та нали за това се ожених за теб, най-сладката жена на света. О, я стига. Имаш разрешението ми да му фраснеш една, каза Кат. Може би по-късно, отвърна Иляра. Особено ако заваря бурка на празен, когато се върна от библиотеката. Махна на Кат и излезе. Кат искаше да каже толкова много неща на Монг, да сподели с него, за дъщерите им, за това колко и липсва. Нямаше го само от няколко дни, но тя не можеше да опише какво огромно присъствие имаше той в живота и колко много се нуждаеше от него, Та да дори само да седи мълчаливо с нея вечер, след като сложат момичетата да си легнат. И ти ми липсваш, каза Монг и дяволитата му усмивка омекна. Прииска и се да го прегърне и тя неволно направи стъпка напред, но не беше сама. Пейнтър бутна стола си назад, стана и се протегна с болезнена гримаса. Кад знаеше, че е прекарал цялата нощ в кабинета си. Жена Молиза беше на гости на брат си в Калифорния и той твърдеше, че нямал причина да зарязва мястото си по време на тази криза. Но Кат подозираше, че истинската причина няма нищо общо с пустата къща, а с нещо по-близко до сърцето му. Сафия Алмаз все още си оставаше призрак и той нямаше да намери покой, докато не се увери, че тя е в безопасност. Пейнтер застана до нея и се прозя в умрука си. Монг ме запознаваше с събитията в Кайро. После трябваше да. Да говоря с един човек за един кон, довърши Монг. Дори в епицентъра на пандемия природата зове и човек трябва да я отвърне и се оказа точно на време, рече Пейнтер. Докато го нямаше, получих доклад от офиса на Интерпол в Москва. Не съм сигурен, че има връзка, но искам да го проучиш. Разбира се, каза Кат. Май вие двамата сте заети, рече Монг. А аз имам медицински брифинг след 10 минути с дирекцията за научни изследвания. Ще се обадя, ако има някакви важни новини. Намигна на Кат и се изключи, но не и преди да грабне шепа желирани бомбони. Кат поклати глава. После се обърна към Пейнтър. Какви са новините от Москва? Подозираше, че е нещо свързано с татуираната убийца на Сейчан, която можеше да е била свързана в миналото с гилдията, но не искаше да възлага големи надежди. През последните 48 часа беше попадала от една задънена улица на друга в опита си да я идентифицира. Сейчан познаваше жената единствено по репутацията й. Подобно на Сейчан, убийцата била прочут ловец на гилдията. Кат си спомни описанията на Сейчан на уменията й на душилите те, степ е свършено. Сейчан беше предположила, че единствената причина групата да оцелее в Ашуел е, че убийцата е била сварена неподготвена за намесата на Сигма. Но тя няма да повтори тази грешка, беше заявила тя. Пейнтер извади лист от папката, която четеше, и го плъзна към нея. Може и да си права за значението на този символ, Кат разпозна изображението на листа. След атаката Сейчан беше пратила скица на татуировката на жената. Приличаше на половин слънце. Тъмният белег беше единствената конкретна следа за идентифицирането на бледата жена. Кат беше пуснала информацията в различни криминални и полицейски бази данни, но не бе попаднала на нищо. След 24 часа при липсата на нови следи, си бе поиграла с символа, питайки се дали може наистина да е половина от нещо цяло. Беше направила огледално копие, за да получи пълно слънце, точно то беше отпечатано на страницата. Лъчите на слънцето бяха пречупени в крайщата. Оформяйки нещо като колело, накат не й отне много време да идентифицира символа. Това беше коловрат, езически слънчев символ от славянските страни. На времето бил свързван с вещерството, а по-късно бил възприят от националистически партии, в това число и неонацистки. Кат използва тази информация да стесни параметрите на търсенето и съсредоточи проучванията си върху славянските страни. Чрез връзките си с различни разузнавателни общности се бе свързала с офисите на Интерпол в 13-те държави и ги бе помолила да преровят местните полицейски досиета в по-малките градове, които може да не са стигнали до основната база данни на Интерпол в Лион. За пълнота бе пратила същото искане и до офиса в Москва, тъй като много славянски страни в миналото бяха част от бившия съветски блок. Това беше преди 24 часа. Попадение ли има? Попита Кат да не би някой да е намерил досие на жена с половината символ на лицето си. Не, призна Пейнтър, убивайки надеждата и в зародиш. Тогава какво? В Москва намерили само един запис за млад мъж. Момче е по-скоро, 16 годишен, с половината от този символ, татуиран на лицето. Бил задържан преди 10 години за дребна кражба и хулиганство в малкото градче Добровици, недалеч от Москва, избягал, преди да го вкарат в затвора. Кат въздъхна. Поредната задънена улица, не е достатъчно, за да продължим. Очаквах да имаме няколко фалшиви попадения. Особено като се има предвид, че коловратът става популярен сред неонацистските групировки. Достатъчно е да пуснете търсене в интернет и ще откриете стотици техни привърженици, предимно мъже, да носят същата татуировка. Но в случая става дума за някой с половината символ. Посочи Пейнтер. Кат трябваше да признае, че това е странно. Ами това. Пейнтер отвори папката и извади копия на снимката на момчето. Долната част на страницата беше заета от редове на кирилица, вероятно изброяващи престъпленията му. Той потупа снимката с пръст. Да ти изглежда познато. Кат се загледа в младото гладко лице. Кожата беше видимо бледа, косата снежно бяла. Хлапето всъщност бе доста красиво, с тънки устни и остър нос. За съжаление, биещата на очи татуировка на лявата му страна загрозяваше тези черти, превръщаше ги в животински. Пейнтър сложи пръст върху една оградена в рамка дума на Кирилица. Тук се казва, че е Албинос. Очите на Кат се разшириха, когато си спомни описанието на Сейчан на призрачния външен вид на жената. Добре, може би си струва да продължим в тази посока. Как се казва? Антон Михайлов. Кат протегна ръка за папката. Ще видя какво мога да намеря за него. Докато вземаше материалите, разчете тревогата в очите на Пейнтър. Нямаше нужда да я изказва на глас. Времето на Сафия Алма аз изтичаше. 12.10. Остров Елсмир Всичко е заради мен. Гризеше я вина и бе трудно да погледне Рори Маккейп. На една крачка от нея синът на Харолд бе съблечен по боксерки и сега се мъчеше да влезе в жълтия биозащитен костюм. Сафия се беше извърнала не заради полуголото му тяло, а от срам. Дясното око на Рори Бели Лаво и подуто, почти затворено. Вчера се беше опитала да протака въпреки наложения на товарен график, се бе помъчила да започне пасивен протест, преструваше се на изтощена. Тътреше се едва-едва, едва, само се правеше, че чете старите бележки на професор Маккейб. Вместо това бе използвала времето да изучи средата, да измисли начин за бягство. Заключението, до което стигна, бе мрачно. Няма измъкване от това място. Базата на остров Елсмир бе заобиколена от хиляди хектари открита тундра, завършваща на северозапад с море от разбит лед. Нощем неспособна да спи, Сафия чуваше как на зъбаните ледени късове стенат и пукат, докато се трият един в друг в непрестанен хор. Вероятно замлъкваха единствено през зимната нощ, когато северният ледовит океан замръзваше изцяло и слънцето изчезваше за месеци. Дори да опиташе да избяга през замръзналата пустош, имаше и други опасности. От прозореца си беше видяла сиво-белито ловища, движещи се бавно по черния гранит бели мечки, обитаваха бреговете на острова и ловуваха тюлени и всичко, което ставаше за ядене. Тази сутрин, преди да я извикат да работи, беше забелязала на колци на работници при антените да проверяват кабели и да си водят някакви бележки. Всичките бяха с пушки на раменете. Все още нямаше представа за предназначението на стоманената гора и на огромната изкопана яма в средата й от прозореца на библиотеката на станцията бе забелязала нещо да стърчи от средата на дупката. Можеше да зърне само върха, който представляваше голяма сребриста сфера с диаметър, може би 20 на метра. Беше се опитала да разпита Рори за инсталацията, но той само бе снишил още повече глава и бе хвърлил поглед на бледия им пазач Антон. Очевидно тази информация не беше за нея. Въпреки това, тя не се изненада от премълчаването на Рори. Вече беше установила, че работата на всеки тук е строго специализирана и изолирана от другите. Всеки получаваше толкова информация, колкото беше необходимо. Шепата други техници, с които се бе разминавала по коридорите, си стояха на отделни групи, всички в униформите си в един и същи цвят, който вероятно съответстваше на задълженията им. Сафия се загледа в сивия комбинезон на пейката пред нея. Беше същият като на Рори. Ако се съдеше по това, как другите страняха от тях, и отказваха дори да ги погледнат, можеше да се досети за значението на този цвят. Затворник, или може би по-подходящо бе изпълняващ принудителен труд, с наблягане върху принудителен. Рори трепна, докато си слагаше качулката и пластмасата закачи под отината на окото му. С нощи Антон го бе фраснал подло, хващайки го неподготвен, и Рори тупна по задник на земята, твърде зашеметен, за да може дори да изпъшка. Погледът на Антон нито за миг не се откъсна от нея. Думите му бяха резки, неестествено подсилени от акцента му. Утре работи по-добре. Очевидно работната етика на София бе намерена за недостатъчна. Тази сутрин беше направила всичко, което се искаше от нея и което включваше предимно четене на правилника за работа в биологична лаборатория. Трябваше да го научи на изуст и след това Антония изпита. Този път Руснакът кимна доволно. Докато обличаше костюма, Сафия си преговори основните инструкции. Средна точка всички работещи трябва да носят костюми с положително въздушно налягане. Средна точка биологичните проби трябва да бъдат двойно запечатани и да бъдат подлагани на дезинфекция. Средна точка всички работни повърхности трябва да бъдат почистени. Средна точка преди излизане костюмите трябва да минат през химически душ. Имаше десетки други подробности и процедури и Сафия знаеше, че наказанието за всяко тяхно нарушаване ще се стовари върху Рори. Рори тръгна пред нея като някакъв астронавт, вързан с въже за космически кораб. Добре ли си? Попита я по радиото. Тя кимна, може би и малко прекалено енергично. Сигурна ли си? Да. Успя да изграчи тя и после отговори отново този път по-уверено. Добре съм, Рори. Да приключваме с това. Не искаше да изглежда, че се дърпа от отговорност. Антон стоеше в предверието с ръце зад гърба. Имаше слушалка, за да следи разговорите им. Да вървим, подкани тя Рори. Той тръгна пръв към следващите врати. Минаха през химическия душ, за да стигнат до самата лаборатория. Ако се съдеше по състоянието на работните станции покрай стените, тази сутрин тук бяха идвали и други. Явно им бе наредено да се махнат така че София и Рори да имат лична аудиенция с обекта. Високият запечатан шкаф ги очакваше, както и съдържанието му. Въпреки ужаса си София откри, че е запленена от фигурата на мумифицираната жена, седнала върху почернелия сребърен трон. Безметежността на наведената и глава и помогна да се успокои. Тя се загледа във фигурата, забелязвайки по-фините детайли. Скалпът на жената беше гол и гладък но София подозираше, че неразложението е лишило тази египетска принцеса от черните и коси. Тя беше обръсната. По тялото й нямаше нито едно косъмче. Дори веждите й ги нямаше. Любопитството я накара да пристъпи по-близо. Това трябва да е ритуална смърт, прошепна на себе си. Но радиото долови думите й и ги предаде. Баща ми мислеше същото, каза Рори. Смяташе, че е била затворена в гробницата си, докато е била жива. Нещо повече, около гробницата й имаше тънък слой пепел, даващ основание да се предполага, че е била изпечена, след като са я затворили. Не мисля, че е била затворена, а че е влязла доброволно. Виж колко спокойно седи на трона. Не е окована или вързана. Болката трябва да е била нетърпима. Сафия наклони глава в шлема и се загледа в увъглените ръбове, където кожата на жената допираше сребърния трон. И въпреки това не е станала от горещия стол. Тя посегна към разетата да отвори шкафа. «Дай на мен!» каза Рори. Сафия кимна и отстъпи назад да му направи място. Изпитваше леко нетърпение. Предишния ден трябваше да прегледа работата на професор Маккейб, или поне малкото останало от нея. Макар да изпестиха конкретните подробности, тя беше научила, че Харолд се опитал да унищожи проучванията си преди да избяга. Не се справил напълно. Части от работата му оцелели отделни къщета от по-пълно изследване. Ролята на Сафия, с помощта на Рори, беше да сглоби отново всичко но въпреки това беше очевидно, че пазят тайни от нея. Тя все още нямаше представа откъде се е появила тази жена и защо е толкова важна. Рори най сетне освободи последното резе и отвори вратата. Изгаряща от желание за отговори, Сафия пристъпи напред и се озова лице в лице с принцесата. Погледът ти се плъзна по фигурата, забелязвайки детайлите, които бе пропуснала от разстояние. Резбата върху облегалката на трона беше шедьовър на египетското изкуство, от паста на лъва, замръзнала насред ръмжене, до срамежливата извивка на бузата на царицата от другата страна, погледът ти обаче се спря върху истинското чудо пред нея. Драматичната изработка бе избледняла от времето, но красотата й нямаше как да не се забележи. Нищо чудно, че тялото й е било обръснато. Върху кожата на жената бяха татуирани иероглифи. Продължаваха надолу по тялото й, ред след ред, от темето до пръстите на голите и крака. Боже мой! Толкова отчаяно искаше да прочете написаното, че дъхът и секна. Сафия знаеше, че жената е умряла, за да запази тази история за вечни времена. Тя се загледа отново в спокойната фигура и прошепна тихо. Разкажи ми всичко. 14. 13. Вашингтон, окръг Колумбия. Още едно попадение. Извика Джейсън от съседната стая. Кат се обърна. Прозорецът на кабинета и гледаше към комуникационния център на Сигма. Един единствен монитор в полутъмната стая осветяваше лицето на главния й анализатор Джейсън Картер. Също като нея, той идваше от флота, но беше с 10 години по-млад. Кат го беше върбувала в Сигма. След като той бе хакнал сървърите на Министерството на отбраната само с едно Блекбери и изкорубен iPad. Въпреки рошевата си коса и хлапашкия си вид, Джейсън беше истински факир, Особено когато ставаше дума за анализ. Тя стана и отиде в съседната стая. Покажи, през последните два часа бяха попаднали на три резултата за целта им Антон Михайлов. Но и трите не ги отведоха до по-подробна информация. Джейсън се беше навел над терминала и тракаше енергично на клавиатурата. Изглежда обещаващо. Аз ще реша това. Думите й прозвучаха по-остро, отколкото възнамеряваше. И тя сложи ръка на рамото му. Извинявай, няма проблем. Той я е погледна. Разбирам какво ти е. Натъкнах се на директора в коридора. Беше ами, напрегнат. Разтревожене. Всички сме разтревожени. Джейсън кимна. Може би това ще помогне. Той зареди паспортна снимка на екрана и я постави до портрета, който бяха изработили за един по-стар Антон Михайлов. Той беше съставен, като прекараха младежката му снимка през софтуер за състаряване. След това. Кат го бе прекарала през глобалната база данни за лицево разпознаване с надеждата да намери съответствие. За всеки случай бе пуснала две версии, с татуировката и без нея. Не можеше да отпише възможността мъжът да е скрил или премахнал отличителния белег, за да се скрие по-добре. И добре, че го беше направила, защото мъжът от паспортната снимка нямаше татуировка. Въпреки това, Кат сравни двете лица. Сходството изглеждаше голямо. Тя прочете името от паспорта Антони Василиев. Джейсън повдигна вежда. Антони, Антон, определено не може да е съвпадение. Затова пуснах търсене под новото име. И ето какво намерих. Той заради нова снимка. Беше от служебна карта. Кат се наведе и прочете името на компанията. Клиф Енерджи. Според досието му Антони е шеф на охраната в изследователска станция Аврора в Арктика. В Арктика Кат започна да се чуди дали не греши. Може би приликата в чертите и имената беше случайна. Клиф Energy беше мултинационален конгломерат с стотици патенти в областта на възобновяемите енергийни платформи. Имаше пръст, къде ли не? Директорът и Саймън Хартнал беше Вундеркинд, технологичен милиардер, който прекрояваше границите на слънчевата, вятърната и геотермалната енергия. Освен това, докато други подобни индустриални гиганти купуваха баскетболни отбори или живееха в разкош, Саймън Хартнал бе филантроп и даряваше милиони на благотворителни организации, особено в Африка. Ако това наистина е Антон Михайлов, новата му самоличност трябва да е желязна, за да мине през проверката на корпорацията, каза Кат. Клиф Енерджи изпълнява множество държавни поръчки, работи и йоп. Може и да не е нашият човек. Вместо отговор, Джейсън затрака на клавиатурата и отвори нещо, което приличаше на медицинско досие. Как успя? Кат поклати глава. Няма значение. Не искам да знам. Защо ми показваш това? Той посочи един ред. Той приема редовно нитизинон. Който е за? Джейсън зареди уеб страница от Националния институт по здравеопазване и зачете. Използва се за лечение на околокотанен албинизъм тип 1B. Генетичен дефект при синтезирането на тирозин, аминокиселина, необходима за производството на пигмент за кожата и очите. Погледна я. Иначе казано, Антони Василиев е албинос. Кат се поисправи трябва да е нашият човек, каза Джейсън. Но това не е всичко. Още доказателства ли имаш? Нещо по-добро. Джейсън отново затрака. После се облегна назад, протегна се и изпука с на пръстите си. Има сестра. На екрана се появи още една карта на служител на Клиф Енерджи. На снимката се виждаше строго изглеждаща жена с същото бледо лице и бяла коса. Отново не се виждаше никаква татуировка, но пък черното слънце би могло да бъде скрито под дебел слой пудра. Името е Велма Василиева, каза Джейсън, но се съмнявам, че е по-истинско от това на брати. По гърба на Кат полазиха тръпки, докато се взираше в лицето на жената. Прати снимката на телефона на Сейчан, нареди тя. Виж дали ще я идентифицира положително. После предупреди паспортните служби в Европейския съюз и Северна Африка. Искам да знам дали Велма Василиева е посещавала наскоро Великобритания и ако да, къде може да е сега. Джейсън кимна и се наведе над терминала. Дори Сейчан да не можеше да потвърди, че става въпрос за същата жена. Екипът на Грей трябваше да е на штрек. Кат се обърна готова да съобщи новината на Пейнтер, но преди това даде на Джейсън една последна заповед. Докато ме няма, събери всичко налично за арктическата станция, на която работи брати. Дадено, под въздействието на адреналина, Кат излезе и закрачи енергично към кабинета на директора. Вратата му беше отворена, но тя го чу да говори, така че почука на рамката. Сър, Пейнтер седеше на ръба на бюрото си, обърнат към един от мониторите на стената. Махней. влиза и кат. Друг глас също я окуражи. Супер, партито вече е пълно. Кат влезе и отново видя физиономията на мъжа си. Явно срещата на Монг с дирекцията за научни изследвания в МИО-3 беше приключила и той докладваше. Монки се ухили, което до голяма степен окрути безпокойството й. Здрасти, красавице! Здрасти и на теб! Лявото око на Монг се присви. Скъпа, какво има? Както обикновено, той лесно разпознаваше кога е напрегната. Мисля, че идентифицирахме жената, която е атакувала Сейчан и другите фашуел. И може би дори е имала пръст в отвличането на доктор Алмас. Пейнтер Тутакси се обърна към нея. Разказвай. Като писа основния курс на анализа, прекъсвана от време на време от въпросите на Пейнтер и Монг. Когато приключи, съмнението в очите на Пейнтер се беше сменило с увереност. Добра работа, каза той. Кат не можеше да припише всичко на себе си. Джейсън Картер свърши повечето черна работа. Пейнтър кимна и потърка замислено долната си устна. Въпреки помощта, това си е удар в десетката, каза Монг. Пейнтър заобиколи бюрото си. Знам за онази арктическа инсталация. За станция Аврора. Или поне съм запознат с нея. Откъде? Попита Кат. Отчасти се финансира от Айоп. Монки сумтя от екрана. Сериозно? Защо? Кофти и преса загадъчно отвърна Пейнтър, тръщна се в стола си и затрака на клавиатурата. През 2014 година военно-въздушните сили закриха ХАРП в Аляска. ХАРП е съкръщение на програма за високочастотни активни изследвания на полярното сияние. Програмата бе финансирана от АИОП и целта беше да изучава ионосферата на планетата, т.е. обвивката от плазма, която обгръща земята на стотици километри над нас и е жизнено важна за сателитните връзки и радиокомуникациите ни. Експериментите включваха изпращане на високочастотни сигнали от разположени на повърхността антени в небето. Това позволяваше на учените от Харп да подобрят комуникациите с нашите подводници, наред с извършването на безброй други опити. Един проект, наречен Лунно Ехо, веднъж изпрати лъч до Луната. Защо? попита Монг. Да не са се опитвали да взривят нещо. Кат се усмихна но Пейнтер прие въпроса му сериозно. Не, всъщност, това е най-безобидното обвинение срещу комплекса. Щом обществеността научи за затънтена арктическа база и стрелваща невидими лъчи в небето, се посипаха какви ли не обвинения. Твърдяха, че било космическо оръжие, устройство за контролиране на съзнанието или на климата. Поради това Айок финансираше проекта Тихо Мълком, така че експериментите на Харп да продължат по-далеч от окото на публиката. Кат разбра интереса на Пейнтер към този проект. Преди да стане директор, Пейнтер беше експертът на Сигма по високите технологии. Общо взето всичко, което имаше копче за включване и изключване. Той имаше не само докторска степен по електроинженерство, но и няколко патента. Пейнтер прехвърли изображение от компютъра към монитора на стената зад него. Беше познатото лого на корпорацията, която държеше станция Аврора. Покрито с научни знаци яйце, което всеки момент ще се катурне. Това в общи линии е всичко, което вие нужно да знаете за компанията и директора и Сайман Хартнал, каза Пейнтер. Всъщност, именно неговото участие изолира допълнително базата от вниманието на широката публика. Защо попита Монг? По край благотворителната си дейност, той е станал блестяща публична личност. Освен това, всички използват технологиите му от бързите безжични зарядни устройства до мощните му акумулатори. При цялото това доброжелателство никой не го обвинява че създава устройство за контрол върху съзнанието. Монг сбърчи чело. Но защо яйцето трябва да ни казва всичко, което ни е нужно да знаем за този човек? Пейнтер погледна през рамо към логото на компанията. Това би трябвало да изобразява Колумбовото яйце. Което е? Попита Монг. Според легендата Колумб заявил, че може да постави яйце изправено и предизвикал критиците си да направят същото. Те се опитали, но безуспешно. А той взел яйцето и го чукнал в масата като му счупил дупето. Естествено, яйцето останало изправено. Иначе казано, измамил е каза Монг. Кат го погледна намръщено. Историята представлява урок по изобретателност, мислене извън рамките за намиране на решение на един нерешим на пръв поглед проблем, което до голяма степен обобщава философията на Сайман Хартнал, каза Пейнтер. Но логото има и допълнително значение. Хартнал се смята за интелектуален наследник на изобретателя Никола Тесла и на практика го боготвори. Монг махна с ръка към логото. Но какво общо има тази мания с яйцето? На световното изложение през 1893 г. Тесла се заел да повтори постижението на Колумб, но този път научно. Поставил медно яйце във въртящо се магнитно поле. Магнитните сили по основната ос обърнали яйцето на върха му и го завъртели. Така Тесла изпълнил е вековния облок на Колумб. При това без мамене, добави впечатленият Монг. Колумб не е. Как се отказа и махна на Пейнтър? Какво точно прави Cliff Energy с онзи комплекс в Арктика? Занимават се с куп нови проекти. Например, следят изместването на северния магнитен полюс. Правят опити с плазмените облаци в горните слоеве на атмосферата. Но основната им цел е изучаването на климатичните промени. Станцията използва екстремно нискочастотни сигнали, които обикновено се използват за комуникация с подводниците, за да следи дебелината на полярната шапка. Като сети как и обхваща тревога. Това се превръща в огромна индустрия на север. И веща е политическа буря, каза Пейнтер. Поради топенето на ледовете ресурсите под тях стават примамлива цел за всички. Канада, Русия и Дания се надпреварват да предявят претенциите си. В най-скоро време някой ще натисне някого прекалено силно. Зад тях се чуха забързани стъпки, последвани от тревожно чукане на вратата. Влезе Джейсън Картер. Трябва да видите това.